Така, добър вечер на всички, ето че отново е време да запишем един неделен стрим. А, за разлика от обикновено този път стрима ще бъде на запис, просто защото нямаме възможност да го направим на живо, а и така получаваме малко повече свобода и повече контрол върху това, което искаме да кажем и това, което искаме вие да видите. Така, днеска, а, пак другата разлика, която е, че ще имаме гости. На гости ще ми бъдат Никсън и Радо от а, Digital Drifters. Аз със се познавам от доста години, още от времето, когато привеждахме ги на български и така нататък. А, но нека те се представят, няма да ни взема много думата. И така, момчета, кой от вас иска да започва ме, я, иска започне първа? Ме, ако искаш да започна, защото okay, okay. като преход от това, че се познаваме от много време, значи аз, аз много се радвам, че участваме тук, защото с не съм си говорил така подробно от uh, 10 години, сигурно, как, както той казва. Yeah, да. Да. И а, от тогава на нали, много време минало, технологията се развива по всякакви пътища. И ще ни е хубаво сега да си имаме тази възможност да ги обсъдим. Аз много път съм искал да чуя твоето мнение за някакви такива неща, където с Никса на постоянно ги държат в нашия подкаст. Но сега имаме тази възможност. Иначе ние сме. Никса не обича да наричам ретро, ретро гейминг канал. Не сме само ретро гейминг канал. Но по-скоро, ако трябва да дам някакво описание на, на кои сме ние какво се занимаваме. Ние сме подкаст канал, в който си говорим, каним гости и така нататък. То това, което се различаваме от е, повечето канали, е, че нямаме то Fear of Missing Out, където не се целим, не се фокусираме постоянно да гоним най-новото, всяка игра, като излезе всяка седмица на нов релиз, да, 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 се напъваме да играем, за да можем да сме актуални. Че пат си говорим за игра на 30 години, на 40 години. Аз като да. другото го имах, а, в един момент бях се опитал, а, точно по, -по, -по, -по тази тема бях се опитал всъщност да тества въобще всяка една нова игра, която излезе. Не. Ами то е непосилно, човек. Смисъл, не, е да. не може, да. Не можеш, особено не можеш да я купиш всяка игра. Второ, че нямаш и времето да я тестваш, дори да, да я вземеш. Да, сега особено с наш, е, ние нали, като напредваме с възрастта, никак е, не дават и думата само секунда. Това като напредваме с възрасти, ангажиментите и така нататък, това, което се случва, е, знаеш, в момента има тенденция, всяка втора игра е правят Open World, е така само за тикбокса. И те като ти е направят Open World и като ти нахакат 20 час пълнеш, ти просто като си един работещ човек, семейство и така нататък, ти просто нямаш време да смогнеш да изиграеш от до. И така, е, това е, нали, за, ще продължим след малко. Затова, Никсън, представи си ти и кажи какво съм пропуснал за подкаста ни е, и така. Да, както спомена за, за подкаста, а, нали не, не цъкаме само нови игри, въпреки че аз се опитвам да играя по-нови неща, радо, както спомена, го влече по повече ретрото. Но специално за нашия подкаст, това, което е интересно, е, че има някаква, поне аз така си мисля, някаква много добра симбиоза между, между двама ни. Но интересен факт е, че този подкаст всъщност го започнахме далечната 2013 или 2012 беше. Бай отдавна беше. Абе, Джо Роган още нямаше подкаст, май ние бяхме, е, кой е, е. не беше чул за подкаст. Обаче ние просто не го продължихме, защото то тогава беше толкова ново, че бяхме напред за, напред за времето си. Просто технологиите не бяха достигнали нужното ниво. И ние тогава го записахме през Google Hangouts, пък си записахме но да, да, да но аудиот, аудиотата, па монтажите. Пък тогава никой от нас не се занимаваше с... нито с монтаж, нито с стривик, Нали? И беше много дървено нали, цялото нещо. Успяхме да изкараме пет епизода, които между другото още са налични в а, стария ни YouTube канал, който също се казва Digital с Причината е да имаме два канала, че не успяхме да сетим паролата за стария. Просто... <ръпителен> <ръпителен> Ай, не, е... те, <ръпителен> YouTube, не ти дава да го възстановиш вече, защото те ли въведаха нови security правила. Да, толкова е минало при канал и, много време, да... Да. да. Не може този... да... Ние май нещо бяхме влезли с Google Hangouts и нещо е такова и от нас не можеше да намери тия пароли аккаунт и трябваше да ме правим същия канал. Да, реално е да намерите втори Digital Drifters канал, да знаете ли, това е нашия, пак че там имат първите пет епизода. Тоест да няма... Ама те евакупирате и така нататък. Да, да, това пак. Теже. Ние, само че няма, няма видео на предишните епизоди. Реално ние, доколкото се сещам, петия епизод бяхме решили да го направим експериментално с тези и тогава тук... зацикнахме зациклихме много с монтажа и. Абе... Да, но... забавната, връзка, забавната връзка е си спомням, но скоро ги бях гледал тия стари епизоди, да че какви глупости говорим просто. О, и... това е много може да кидаш с... да, за с нято... нято... тази. Да, да. Мим... Това <laughs> <laughs> И забавното е, Никсона там говори, о, сега ще излезне Breath of the Wild, супер яка игра, купих си а, такова Wii U или Switch, не, Switch си беше купил. Не знам си какво си, и гледаш, почваме сега да записваме толкова години по-късно и ник си не говори за Брев в the говори за Breath в. Е, има някои игри, които са си вече, така е Така че, не е някакъв, кой знае какъв проблем. Другото, което аз ще да казвам от 9, че всъщност хубавото на подкаста, е, че хората го слушат, а не гледат. Така че... А, може да се разминат нещата. Али, ако ти е малко по-кофти камерата, ма нещо сега не е винаги може да го послушаш като а, просто като аудио. А, вие всъщност, освен в YouTube, къде друга е да го разпространят? Къде, къде могат да ме намерят хората да ви слушат подкаста? Аз съм го слушал. А, признавам, не съм ви слушал всички епизоди, просто защото днес съм е малко трудно с времето, но това, което съм слушал, а, знам, че в, в Spotify също го качвате. Ке... Да, в да, спот... Spotify всички да. най-големи такива подкаст са аудиоплатформи, Spotify, Google Podcast, Apple Podcast. Не го стримваме по... Не го стримваме по разни, други такива платформи, които са като Twitch или каквото е там, нали? Където хората ги ползват, нали, редовно за подобен контент. Предимно да. в YouTube се седим и във Facebook към, не качваме много редовно, но не сме правили лайвовета. Но може да проме в бъдеще, нали? Просто не сме го измислили как ще, как ще функционира като инфраструктура. Препочитам контента да ни е да на едни и същи места, нали? Всичко да е не да го разпръснем прекалено много, защото. авто и... То, то, да, реално погледнато това с разпръскването не е лошо, а, но Ангажиращото в случая че ти трябва да предоставяш горе-долу различен контент в различните платформи, за да може всяка една платформа да рекламира другата. И става един много голям ресурс менеджмент. Да. Yeah. контент много... работи за различните платформи. Да. Това, yeah. което работи в YouTube, не работи в Facebook или в Twitch и mm -hmm. така, така Но най интересно всъщност за нашия подкаст, те нашите зрители знаят, на вашите не знаят. Най-интересното е, че всъщност ние сме в различни държави с радо. И всеки епизод е чудо, че се случва. Да. Yeah. Да, е малко че всеки път имаме някакви технически проблеми, нали, времето е много голям фактор и с това ние естествено. Ото ние не сме имали случаи, в който да пуснем стрим или каквото и да и да нямаме някакъв проблем. Това е... Значи, ако всичко ти е наред и нямаш никакви проблеми, означава, че нещо не е наред. Okay, да, много хубаво, не е нехубаво. Точно така, да. Uh... Добре, и само, само да продължи историята, понеже е интересно на скринем. 2013 то очен подкаст, правим пет епизода, спираме. Години по-късно, то също беше по време на пандемията. А, пиша на Радо. Дай нещо да направим пак някакъв подкаст. С мен много ми се говори за игри. Аз по-първо обичам да говоря с игри за игри, обаче няма с кой. Нали Имам приятели, говори си, обаче, не, не искат нали, да правим подкаст, да записваме да работим. И ако е и от... аз топоде на мен, много ми се и ли се няма кой да да уча да... на И Радо тогава ти тъкно се беше а, родила дъщерята, и беше ZET каза ми, много съм надъхана, но най-малко време да мине. И мина там половина една година. И ми писа тогава Дай, да, да го почваме и така. то историята е така, че аз като пък живея в честу, със съм по някакви други държави. Откакто с до последното сме си говорили, съм живял в три различни държави. Че, и, да. да, и просто така се случва, че ти като си трябва да се сменеш приятели, контакти, много рядко мога да намериш някой, който да е компетентен по някакви супер нишови теми, на които ти се кефиш. Особено в, в Англия беше по-лесно, защото там има голямо такова комьюнити за всичко. Ни хора, като имат пари, се пръсват по различни фенщини и така нататък, има повече досек. Обаче беше някакво много трудно и като цяло имах нужда да е така си правя една вечеринка, една беседа от чат-пап, да си нали, хем, да, хем правим някакъв контент от него, хем си говорим с никсна. А и така се случва, че някакси аз а, нещо, което пропуснах да, като се представя в началото, аз съм и конзолен колекционер. Значи, а, но съм много сериозен да си конзолен колекционер, вече нямам, нямам как ти кажа... То май е, няма кой което да нямаш. <рък> <рък> не, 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 имам много още. Значи аз вчера си прех един списък и имам към стотина конзоли, но а, ми е, смисъл, защото искам да си направя точно списък с неща, където да сърчам, да си да автоматизирам някакъв сърч, ще да ми обикаля аукционите и да, и да, ми казва кога е алерта, да ми праща, когато нещо се появи. А, общо 250 конзоли смятам да си купя. Така че съм на половината да горе. Бе. Много съвърза цифра. И, и след това е. мислиш да спреш. Не, не, то. Е, след това, не, е, след това, може би, най-накрая ще е крайно време да откриеш писема стари и си просто да се занимаваш с Не, не, то, виж какъв е филмът. То, когато, когато го започнеш с това нещо, и ти първоначално си мислиш, че има 10 конзоли на света, а не си кажеш. а те когато се писат, какво yeah. има PlayStation и Xbox. Едно yeah. време беше Nintendo и Sega и до там. Да. Yeah. И колкото повече почнеш да дълбаеш и си купуваш някакви неща, почеш да разбираш, а, тук има още нещо. <laughs> и... И те всяко нещо си има някакво автентичен хардвер, където е нещо супер изчанчено, разбираш ли. И в последно време даже колекционерството ми почва да, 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 да отива в друга посока. Вече не е само нали, конзоли, игри. Аз не колекционирам просто, защото за мен това е загуба на пари да пълно сте лажа с неща, които преди ми падат цената и само някои на Nintendo първо се вдигат. Но а, това, което ми в е в момента интересно е да събирам някакви такива как да го нарека, мистериозни артефакти, ред са свързани с гейминга, обаче са... имат някакъв досет с физическия свят. Примерно нещо, нещо което е чудато. Чудатости буквално, опитвам да се разбирам. Защото има всякакви глупости по този свят. Има шевна машина за геймбой. Има... What? Да, има някакви такива просто Има... Nintendo са вадили една версия на Famicom, на която а, можеш да, на... да се в... към интернет в нея години, но единственото, което може да правиш е, е, е онлайн банкиране и да, е, да надаваш надбягвания за коне. Което е супер лад да факт. Но и тия неща в един момент ти, когато събереш платформите, почва да, да спира да теке в вече и почваш да, да ставаш екстремист. Почваш да търсиш нещо друго. Не така. Това да, е много. Да, много да, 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 не знам, аз, аз съм малко потесен се още не. защото. Mm -hmm. а, аз си мислех, че съм имал всяко поколение конзола, нали, до, всъщност, от мейнстрим конзолите, ако говорим, нали, PlayStation, Xbox, и така нататък, да, имах, всъщност, почнах от а, първото Nintendo, което, всъщност, не беше в България, а, оригиналното Nintendo. Да, да, А, Всичките знаете, беше, да, беше, беше, да, нали, да. точно така, да. А, след това имах Sega Mega Drive V, а, която изкара доста години при мене. След това имах а, PSX, всъщност, оригиналния PlayStation, cv който беше. След това имах двойка, след това имах тройка, след това имах първия Xbox, Xbox 360. По едно време завъртях много за кратко един геймкъп при мен, който буквално well, за един ред за 4 време се махна. Uh, след това имах uh, Nintendo Wii заедно с uh, PlayStation 3 и Xbox 360. Uh, и Wii-то ги имах на един път. И също това им беше най така Uh, пика на конзолния ми гейминг. Хазеш, нали, тогава. То ние с тебе така и се надушихме покрай да, конзолите, да, да. защото ти тогава модваше някакви конзоли и ремонтираше. Аз тогава бях почнал да, да търся, да, също, това също... Uh, малко хакерски истории бяха там да, и така нататък, но uh, на мен, аз няма да забравя, между другото, с те, как се запознахме, беше от форума на Арена когато в златните му години, когато той беше още нещо, защото сега в момента май вече не съществува, не, yeah. не, не съм yeah. много сигурен. А, аз бях тръгнал да търся как може да се преведе някаква игра. Вие всъщност тогава бяхте превели вече първия на ако не са лъжа. Да. А, и ти просто влезе и казваме, ние го преведахме, но не мога да го портна в конзолата. или нещо такова беше, някакъв такъв филм. И се спомням, че тогава се опитахме и също успяхме да ги направим нещата. И да, тогава после имаше едни много години на PlayOnBG. да. които на мен са ми много близки до сърцето все още. И е, да. Честно казано, а, бих искал не са, да се занимавам с още това, но ние тогава съзнахме, че това поне в България е някак си е обречена кауза. Да, то е обречено, То няма, няма бъдеще. То от да. как ти кажа, знае. Значи аз само да, да спомена това за, за какво все още го правя. Значи аз бях спрял 10 години и не го правих. И един наш още познат там Явор ма, запали пак. И причината е така, че някои хора първо сега да разберат. Никсън беше питал в един наш епизод за за какво го правиш като всичките деца вече знаят английски и някакви други неща такива? Да. Али, а, има нещо и лично, което може да изгледи, извлечеш от тия преводи. Когато отвориш файла на някаква игра, когато го разбиеш, а не, и успееш да видиш вътре текста и така нататък, ти едва ли не и тази отопсия, ти научаваш първо за любимите си игри, защото аз такива се опитвам да превеждам, разбираш за лора в играта, разбираш и разбираш много повече в детайл за скритите пътища. О, да, са, защото целият текст е открил. там. Целият да, текст е там, да. И буквално ти, ако си фен на една игра и е, тръгнеш да го правиш това нещо, ти започваш да ти разбираш цялата игра отвътре. Разбираш, ти няма ни оста не остава обърнат камък, защото виждаш от другата страна. Добъл да, по-дълбоко навиш. Да. И, защото тя да преведеш всяка една дума. Да, и се чувства се едно част от девелопер екипа на любимата си игра. че ти не си, ама нали си такъв косплейваш като такъв човек, защото ровиш по техните файлове и виждаш... Пак на тях и им е да им робят по файлове, като не взяло... Десело... Да. Да. Nintendo. <сък> Аз даже между другото бе, бях видял в... А, защото питам, защото на месените тема, защото скоро видях, че а, правите някакви... Сега не съм сигурен дали цялостен превод. Не можах да, да разбера, но, но на рето игри на контра, мисля, че бяхте показали <съпълзвър> да, Super Mario български преводи. Това на цялата игра ли, де факто или просто да. минут? На цялата. Да, да значи, те нямат но... много текст. Да, точно да, това да. ще точно <съплзвър> ще разказа сега. Значи, а, търз, така се запалих реално на много да се занимавам след 10 години, защото първо се преместих в момента живея доста в изолация в. Полша в един планински като курорт и няма много хора близко, където да се да си губа времето. Рабачкам си от и като цяло и много свободно време. И какво стана, нали, покрай ретро гейминг, страста и така нататък, един ден си викам, добре, а, минаха 10 години от кога последно се занимавах, научих много технически умения, защото аз се занимавам с Cyber Security и като цяло нали, научих много неща, как да ровя в едно нещо по-добре от преди. И реших, добре... Не да чакаш 18-те да напеят. Да. още още речете ме на 18-те. Ама нали поне по-добре разбираме вече какво виждаме, какво гледаме. И, и викам си на клъвет, знаеш какво, никой няма да ги е такъв от чисто носталгия. колко ще ми отнеме време да отворя един Супер Марио и да видя как става номер. И като отворих Марио и Зелда, това ми беше първоначалната цел, нали най-популярените две, да видя за какво става въпрос. Отворих файловете, научих как става и след това беше като някакъв гръм, то просто води до някакво престрастяване, защото има малко текст. Да, появяват се някакви хора, оле моля, се включа. А, такова, почваме да се караме, кои са класическите игри на Nintendo, защото има някакви хора, където са играли някакви китайски на времето, където са били първо популярни в България, друга да не са били, никой не ги е чувал. И, не мам, и, и някакви такива се случват накратко, но това, което да ти кажа, че има някои игри от това време, които въпреки че имат страшно малко текст, защото те де факто са само един <сък> нали, <сък> да, са, и интерфейс. Толкова е трудно да го преведеш дори това, в смисъл, защото а, има много ограничения. Първо не можеш да надвишиш на оригиналния брой символи, които са написани, значи това значи, стоиш буквално на една реплика и се чудиш това как да го напише с 6 букви в момента. А пък има такива, където на български са супер дълги, не можеш да, да го измислиш. И правиш някакви компромисни решения, съветвате са там един друг, изключително трудно. И аз казвам, че някой казва ви не знаете на английски, това ще го така описали. Да, да, да. имаше и някакви хора, ало брат, са какво ги прививаш да до Развали играта. Викам, ами, после ти е развалил играта вече. Виж, ти може си, играеш оригинално, какво ти е проблема? Седно съм осквернил, озенал, седо, дам флаг, и край, ма. Да, и то безплатно, нали си? Да. Как мога? Оскверни зелда, брат. И се... някакви някой тки е, не се пак сме българи, нали вие ще се намери за какво мрънка, дори нещо как ти го дадат безплатно. Първо, ако ти кажа, имаш и 20 човека, които се караха под една тема, аз даже не участвах в умишлено, се караха, кое е по-правилно да се каже? Супер братя Марио или супер Марио братя? Те, защото, нали? те, някои хора, те измислят на английски, че цялата последователност трябва да обърнеш по същия начин. Ама не мислят, са, Леп, не, не, че в България има първо неща, които са казват братя Миладинови или братя Еди кои Еди да. се трябва да е супер братя Марио, не е братя супер нещо си. Не, е, то супер дибе бе фамилията в крайна сметка? Да, тя фамилията им е Марио. Не, <сък> да. <сък> да. значи, <сък> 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 и на двамата. Вичи Марио и Марио и Марио. Но, Марио на беше потвърдил в някакъв точно, точно. И, и това е интересното. Значи, сега в момента, що занимавам с това, най-популярните. Има 60, преведени игри за днес в момента за първото. А как, как могат хората да ги играят също с а, Значи, има, да, има ги по два а, варианта. Единия сме качили, нали, за да е по-легално, като платформата на пач, където се инсталира този пач. Има VDA, където сме качили в Adventure RSBG, как да си го инсталирате. Ако искате елементите по другия път, в Замун да ни качвате да, редовно колекциите с превод, така но, че там са вече пък. това може да се играе само на, на компютър с емулатор. Емула, да. Може да, да, няма, да се играе, ако искаш на оригинален хардвер, има начин с Everdrive конзола. Там просто си катериш ромове пак на, на, на така конзола, на която на така карта дискетка специална карта mm -hmm. като mm карта и ги играеш там. Като това също е възможно. А, какво друго ще ви кажа? А, е? то се интересно, да. Но има някои игри там, които са пък огромни. Така че има, има някой човек в нашия екип, където са някакви абсолютни майстори. Едно момче има Азара, се казва, той е, преведе Dragon Quest 1 и 2 и още някакви, където те имат текст на... Те имат текст, колкото и да Да, горе долу, да. И ги преведе за ново време, така че това е някакво, не знам, абсолютно феномен човек. Но... Да, да но но якото на това е за какво още го правя, защото нали, 60 игри вече се станаха и продължаваме, че всеки път пак като ровиш научаваш някакви нови неща. Аз всеки път като ровя задълбавам в тази игра, разбирам как някои неща са повлияли на друга игра в бъдещето и така нататък. Общо заето почвам... Поневоле, да става малко като гейминг историан такъв, защото буквално... Като, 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 гейминг бумър такъв. новите да, да. игри не стават. <сълнав> <сълнав> да, да, да. <сълнав> <сълнав> То, <сълн> като става въпрос, да, да. също да се после, малко и за новите И е, До днес така случай, т.е. възрастта с Никсона предимно храним новите неща, предимно вече в подкаста ни. И някой от нашите зрители им е писано да повтаряме и същата неща вече, но е хубаво, че ще можем ги осъдим с типа като следиш новите неща, му ни кажеш къде гришим. Така аз мога да ви кажа много неща там и в техническо отношение и така нататък, да. че общо взето в последните две години, да го кажем, всъщност, може би ако върнем времето малко назад, откакто излезе Halo, Forspoken, нали, като по пресни случаи имам предвид, mm -hmm. защото те вече за повечето хора са стари игри, защото не се излезе вчера, да. а, но, но те излезат шупене. Буквално да. за чупец. смисъл такъв, аз смея да кажа, че като човек, който все още мога до някаква степен да се нарека геймър, въпреки че имам супер малко време да гейм и така нататък, но при това си ми остава страста и в крайна сметка ние продаваме хардвер, който е ориентиран към геймърите, реално погледнато, а, и разполагам с доста прилична машина, нали, за mm -hmm. така, над, над средното ниво за българина. А, и да, дори аз изпитвам трудност да се подкарам някои игри. Сега нямам топов да лайн хардуера, нали? Не съм с 13900 k и 490, но не съм чак толкова далеч от там. И не мисля, че е окей да продължат да излизат в това състояние игрите и ние да трябва да чакаме а, пачове и така. Ето, снощи видях, че да Last за компютър има 50 гигабайтов пач. 50 гигабайт пач. Като преди това имаше 25 гигабайтов пач. Не е окей това. И при от Jedi Survivor последно излезе супер чупена записи. Почти всички да. големи заглавия между то за, за тази година, които са записи, и за чупени. Не, да и дала сте възпомена на Hogwarts Legacy също. Аз с Hogwarts нямах проблеми между другото. Е, Не знам. Аз... А... Аз си цъках също с началото, като излезе, имаха, но реално компютър не е толкова мощ. Да, я, я с... ако... ако споделя го редок, е конфигурацията, защото, нали, в крайна сметка, това е част от гейминга, нали, да. пък и нашата хора, нашата хора. Нашата аудитория, в крайна сметка, е така малко по PC ориентирана, все пак, нали, да кажем, когато геймите на компютъра, не на конзола, вие на, какви конфигурации геймите? А, моята конфигурация, значи, <laughs> Nvidia 1070, а... 16 GB RAM, процесора ми е Ryzen 7, 1700 нещо е такова, не съм. Да, доста. Не Смисъл, са... не съм обградвал много, много отдавна и нали аз споменя в началото, че играя и на PC и на конзоли. Но да, между другото, почти всичко си подкарвам на прилични сетинги с добър FPS. Не, естествено, не е всичко на утре, но няма с тази конфигурация успявам все още да играя някакви нови игри. Радо ти? Аз вало нямам изобщо пък геймърски лаптоп. Ползвам един стар лаптоп и честно казвам причината, заради която го правя е защото когато повечето игри излизат много аз вече като имам на която да ги игра, ги играят там, но а, знаеш по-старите, когато си ретро геймер, по-старите игри, където са Point and Click Adventure и там Sierra, Miera, Monkey Island, е, те, те нямат никакви изисквания. Да, да, но просто за си а, и не съм си обгреднал машината. Просто единствено, за което те ползвам е монтаж, като правим някакви видеа и прочее. И... пред там също на игра на конзоле. Също може да бъде доста между другото yeah. от хардуера, нали, от, от по-съвременен хардуер, но зависи пак. А, говорим вече, ако правиш 4K видеа и така нататък. Да, да, По за имам... HDLT. Имам а, един iMac, който е от 2015, където е, то, не е PC-то е предварително сгубен. Та, той е с 8K дисплей, нали, защото да можеш... Уж е правен нали? за на видеомонтаж, за да можеш да, да режеш там 4K видео на повише mm -hmm. степен, нали? едва ли не. Но честно казвам, задъхва се вече, защото са пак е от 15-та там, така че... Нормално. А, добре, а, сега ще е да въпитам тогава, тъй като в комьюнити подкаста, когато записвам, нали, случайно ние записваме неделя стрим, но няма значение, имам така един навик да питам хората, а, които са ми на гости, за вас утре настройките в игрите глупост ли са или не? Защото, всъщност, в, особено в новите игри, между утре и хай, почти никакви разлики няма, докато разликата в FPS-а може да е доста голяма. Тук може би по-скоро Никса до някаква степен yeah. ще мога отговор, да отговоря, защото ти като конзонен геймър играеш това, което ти да... Аз не мога и аз да отговоря, защото много трябва и съм <laughs> нищо. Но, но аз пък... А, и, не, аз имам... По-скоро нямаме натрудения е много. Като тема е по-скоро. То не е... Да, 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 то не е толкова. Аз по-скоро ми е любопитно колко девелопера пра... си доипитват да, да игрите да ги оптимизират до такава степен, че тия сеттинги да имат някаква разлика. Защото ми се струва, че реалното в последните години много са малко игрите, които да ти използват с максимума. И да го използват не просто, защото е надуто, даваме и да има визуална разлика. Много са малко игрите. Но вижте, виждам аз, не ли като не го правя, някак да знам. Там си получавам каквото е готово, както казвай. Ами, то, реално идеята на, на ултра настройките, поне преди, беше следната. А... Да, играта може да не върви добре на, на current gen hardware, а, но ако искаш all нали, bells and whistles и така нататък, след време като излезе по-сериозния хардвер, вече мога да се подкарат. И също всеки си знаеше, то, то реално поглед едно време имаше low, medium, high. После вече в един момент за се показва нали, uh, very high, ultra и така. Сега в момента има някои игри, които имат а, uh, very low, low, medium, uh, high, very high, ultra, epic, insane, psycho и не знам с какво смисъл. <съпът> нали? <Което>, С <съпт> малко като <съпт> трудности на <съпт> дум, така Да, буквално да. И типичен такъв пример е Cyberpunk, защото сега всеки казва, ама ти не мога да подкараш Cyberpunk. Ами не, също Cyberpunk може да се на доста слаба машина. Да, ще изглежда като картоф, но а, реално погледнато виждаме, че най-най-актуалният хардвер в момента, без да ползва, примерно говоря за Nvidia RTX 4090, те ако не ползват а, Frame Generation, ако не ползват DLSS 3, те не могат да изкарат и 20 FPS, на 4, как говорим, защото в крайна свет, никой mm -hmm. няма да си купи 490, къде да играе на Full g нали? самата идея малко се обезмисля, но за такъв клас карта, да не може една игра, която е, Cyber, коя е, 2020-та не беше, година беше? 2020-та май, да. 2020, 3 годишна, 2-3 годишна игра, да кажем, uh, да, нали, те ги добавят uh, сега, пат трейсинги и така нататък, но всъщност, най-просто казвам, ти на Cutting Edge Hardware, в момента не можеш да изкараш максимално, То, .е. не можеш да изкараш дори 60 FPS на, на, максимални настройки, без да се налага да ползваш разни черни магии, като DLSS, Frame Gen и така нататък. Което също до някъде се подкрепя от тази теза, която изложих малко по-рано, че ута настройките може би винаги са били а, един вид като а, поглед в бъдещето, в което може играта да се да продължи да се играе. Не да, да излезе с след един всички да забравят. Нали? Както, ето, давам, че пичам пример, Кени Крезис. В Смисъл колко години след това Кризисът продължи в началото, то, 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 то не, начало, не е. Някакъв е, е за, за а, да, някакъв бенчмарк за този въпрос. Абсолютно да. И, yeah. и всъщност по този начин играта остана в историята, като а, доста, доста, доста години бяха нужни, за да може да я пуснеш. Примерно сега вече може да я пуснеш на 4 и, така, и така, yeah. така Няма никакъв проблем, но колко години по-късно. Да. Yeah. Така че от тази гледна точка винаги питам хората дали, дали на утре. Аз съм идиот, аз играя на утре. Познавам се. Ако, ако не мога да подкарам нещо на утре, пускам там FSR или съ Също аз съм с AMD карта, ползвам FSR, не е DSS. Разликата не е голяма. Но Същото се знам, че има много, много, много хора, които а, нямат проблем с това да играят на медиум, на High, да чукнат някакви настройки надолу. И, и... Реално, ево за такива хора, че все пак те искат да се насладят на играта, а не да бенчмаркът бенчмаркват хардуера, което аз завиждам, често, защото за мен е вече всяка една игра, то до някаква степен свързано и с работата ми. Да, с... при всяка една игра е бенчмарк. Да, всяка, всяка една игра е бенч, реално погледнато. Не е, аз много, много рядко седам да играя нещо, защото ми се играе. Аз го играя, защото трябва да го играя. Примерно, за да видя как да. върви, защото а, утре ще дойде пенчо в магазина или примерно ще пише на чата, или ще се обади по телефона, или ще пише в дискорда, Uh, или по която и да от социалните мрежи на Фейсбук, долу в писанието ще ги има на, Facebook, на PC, билт, иска да кажа, долу в ще ги има всичките, а и също и в момента ги има долу написани. Uh, ще дойде и ще пита, бе, предложете ми компютър, искам да играя е та игра. Нали? Аз трябва да знам горе-долу какво изисква да игра, да как, на, на, какъв хардвер ще върви, с какви настройки и така нататък. И Вече то после идва и другия момент с нереалните очаквания на хората. Ние това го говорихме на Community подкаст, всъщност, че а, uh, масово хората все още си мислят, че могат да си купят компютър за 1500 нали, да се къде всичко на утре. Mm -hmm. Което не е да, yeah, така. 100. Може би до тази степен а, uh, конзолите са по-лесния вариант. <coughs> Но нали, ако искаш да си конзол пезнат. Сега, това, това, са по-скоро тук. <coughs> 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 Шигувам се, сте. <естествен>. Значи, <coughs> uh, а, аз да кажа по-скоро, най какъв е проблема според мен. В момента има много голямо uh, неравнопоставяне между платформи. А, от какво искам да кажа? Една, аз си купих Пия с петица, никс не ми каже, има за какво я купува, що има две игри. Аз си викам, ще си я купа във брат, защото трябва да съм готов за нега с жена, като почна като пузват нещо яко, трябва да си продам бъбрека, за да си намеря една, защото скалперите ги изкупиха всичките. Тогава. Както и да е, купих си една етка. Стои и не съм я пускал от минало две години и по-късно. Да. няма игри. Какъв е, е проблема? Когато девелопера прави една игра, и когато основният човек, нали, малкият човек, да го наречем, средния, масовия човек, има PlayStation 4 още, те правят играта с най-малкия знаменател Z, не, ум, в смисъл, с най лошите консервация. С PlayStation 4, да, да кажа. В случая, ние не можем да продължим към Next Gen, това остава за PC Ultra Settings, защото те все още не могат да пуснат стария Generation Те стоят и го милкват. Сега днес не знам, То PlayStation 5, той му мира половината живот на една стандартен лайфсайкъл. Ами той, той вече, колко е, две години и половина ли стана? Три, Три години, години и повече даже човек години е. да е. Значи, да. Значи да, те вече е, говорят е. за PlayStation 6, то няма никакъв смисъл е, да на е, да, то... да, да PlayStation 5 да си купиш. Значи PlayStation 5 има смисъл да имаш, ако нямаш PlayStation 4. да, не проблем с доставките, знаете, имаше шорт да, на да. чипове, компютърния хардвер, много пострадат цените бяха станали звездски, сега вече нещата. Но, Но това беше една година. Това са и е, Но това беше е, е една година. Е, е. е, е. е, е. е. И вече, е това нещо, му да си купиш на всяка конзола. В смисъл, аз, аз, аз заради това се запасих с нея, защото си мислих, ай, това ще продължи, сега ще има вълна, вече от продължи не до не знам се кога. Но истината е така. Това, в момента те репортват, че имат големи продажби но продължават да пускат игрите за предното поколение. И да. нали, тук сега навлезнах с PlayStation специално, на Xbox правят същото. На всичките конзоли, знаеш, Switch е конзол от предната генерация, която е все още последната генерация на Nintendo. Ако в кавичка, защото просто няма. Да. да, и в един момент какво се случва? В смисъл, ако първо не говорим само за конзоли и PC, PC-то случай е също съмесено, защото а, нали, гледат да си подправят мултиплатформени игри, когато най-малкият -малки, най знаменател е постоянно намесен, ти няма как те да се занимават да ти направят после тази игра, да ти преработят, за да работи двойно по-силно на HNPC npc разрешите. Те просто правят някакъв междинен продукт и, и, и това това не вдига целият гейминг към няко много нови весени, нали? Не виждаме То, такива големи разлики, които имаше преди скок, скоковете между поколенията. О, да, да, да. Особено бирано между PlayStation, PlayStation 2, дори 3, така имаха... Долу... Да, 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 Сколько 3 беше пак голям скок. Но, но ето, че в момента, всъщност, ние виждаме, че PC Hardware, нали, аз пак ще дръпна малко черията е към, към моите... Да, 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 такова. Да, PC Hardware в момента е сериозен. смисъл и... А, тук виждаме, че, че точно пък при него ги има тия скокове, защото а, скока от примерно 10 към 20 серия Nvidia не беше кой знак. какво. Това спрямо, както ти казваш, Никсън, че с 1070, от 10 MC към 20 MC може би не беше кой знак какъв скок. Но, примерно, ето виждаме, че а, от 20 към 300 серия скока беше много сериозен. Много голям процент беше скока, защото примерно 370-ката чисто теоретично казаха, че е горе-долу, нали, равно на 20-80, което беше предния флагман. А, след това виждаме, че от 300 към 400 серия 4090 е по-. тя се е в собствена лига, то, тя няма конкурента. Буквално в момента, а, ако, ако трябва да сме малко по крайни за видеокартите, ако кажем, има 4090 и всички останали. Yeah. Буквално това е положението, защото тя е на, на 20% и нагоре повече перформанс от, от, от най-близката до нея, от 480 и в случая 7900 700 XTX. Uh, но както и да е. И въпросът е, че там виждаме едни скокове. Да. Обаче, какво се случва? От една страна скача, но да. цикли. Това се случва. Точно така. От една страна игрите, които ето виждаме на Real Engine 5, започват да го бутат много сериозно. Много нови игри ще излизат на това 5. Но именно заради да. ограниченията на PlayStation, на Xbox и така нататък, ние пак няма да можем да, да, да се възползваме от всичките благинки. И идва другия проблем, че те се старят да го оптимизират това нещо за конзоли, за да може да играят хората на 30 FPS на 4K, и, нали, примерно, защото той е дал 1200 лева за конзола. А, и в същото време хора, които са дали 0, 4 бонуса за видеокарта само, не говоря за цял компютър, само за видеокарта, а, не могат да се насладят на това цялото нещо, защото всичкото време за оптимизация е отишла за старите конзоли. Да. Защото е много по-лесно, защото ми за един хардвер, от който за... Л логичното би било да направиш играта да изглежда максимално добре и после да почнеш да режеш надолу. Обаче, какво става ти, ако а, горния прак и долния прак са, имат огромна разлика, ти не мога да да направиш нещо за ултра хай та и после да тръгнеш да го нарежеш докато не запрелича на Tetris на, на, PlayStation 4. И, и затова търс почват от средата някъде, почват от някакво средно положение и оттам и аз ще пуснат някакъв апдейт да ти дигне малко нещата и надолу ще го урежат за, предното поколение. И обаче, когато това е основното поколение на пазара и хората също още играят на него, е малко циклаш. То е друго, другия фактор е, че самите студия станаха много мързели, според мен. Не е за, Та, заред пандемията, много хора казват, а, а, нали, али, си, а, пандемията още а, удължи цялото нещо с една две години. Не е така, значи според мен имам чувство, че самите студия а, започнаха да стават много мързели, защото а, не, това се типично среди старчета топик, който аз мога да говоря. Да, да, аз, аз нямам лично Не, потъл... не знам дали са толкова мързели, колкото не знаеш, там гонат срок, е винаги менеджмент. Ги... Е, те са да, обаче а... и тисн, Сега как показват повечето... Абе, дай ще пуснем една неоптимизирана игра, ще просим един DLSS и FSR отгоре и хората ще играят. Няма е никакъв проблем. И много-много да. от много, решенията, ред се взимат, са корпоративни и мръзаливи, такива където са дай да разчитаме на това, което работи и да не направим нищо повече от това, защото това все още се продава, това е стандарта на пазара и никой няма да тръгне да прави нещо по-различно от скит. Е да. Я, са да, са да, се да, да. И, и такива неща се случват постоянно и нашата любима тема с на където постоянно е държим в нашите епизоди, Бога ми не спряха да ремейкват и ремастърват игри за GameCube през 2023-та. Разреши, значи и за каквото и да е там. Разреши, говорим за поколения 2-3 назад. Ремейк, ремастър, ремейк, ремастър, ремейк, ремастър. Пускам си радиото, песните даже са ремейк, ремастър, филмите са ремейк, ремастър. Ма нека ръбия, не смисъл, пускам си радиото ми, пее оная песен I don't wanna know, no... Мари Уейн 105 да, с детето от... 150 да. Или няко, някаква друга така. Значи имам че сме в някаква креативна дупка. Разреши нищо. Ще сме сферата на ремейковите и ремастерите в момента. Да, да, така и... Е. И... Но да. за хора, които цъкат от по-дал, например, от... ние, нали, където са цъкат е доста игри, то период за мен не е толкова интересен. Златната Аз, между другото, да, извинявай, да, че те прекъсвам, да, а, гледах а, вашето, ваше подкаст за Resident Evil 4 и така честно казвам, на много места бях не съгласен с това, което ви. Ей, сега можем да си попреказваме. Нека специално за това. Никсен, да, нека, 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 ако искаш аз да, да подхвана за ремейковете пак. А, да, аз да, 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 ремейковете. че... Проблема е, проблема е, че това, което Рао казва, виждаме буквално тази година няколко ремека, които са за GameCube, Resident Evil 4, Metroid. Е. Да, бе, той има, той има, един, един мим, бях шернал наскоро, най-добрите игри на годината до момента. Аз Resident Evil това... 4. Metroid и uh... Prime и Dead Space. Аз точно това. това си говорихме даже когато... Също преди два месеца, може би, когато влязах и си и, викам на, на, позад, викам, купих се три нови игри, той каза, кои нови игри се купи? И аз му казвам ми, DSP с ремейк, аз взема 4 ремейк, да аз ти ремейк. Да, да. Ами ти в Resident казваш, не си, бил съгласен с всяко нежата, аз както казах в... Аз се изиграх два пъти, значи, що е, всъщност ти, това с което аз не бях съгласен, че ти казва, че тази игра не предразполага към реплеабилите. Като аз съм на точно обратното мнение, че а, uh, единството нещо, което искаш да направиш, когато видиш финалните на, на тази игра, е да е почнеш начало. За мен така беше Wii версията на времето, Защото просто, като ти вкарат някакъв motion control, той е повече от самия гейминг, нали? в ти някакви орди зомбите, ти си стреляш там, махаш това, това, Това беше просто... И имаше лидерборд също, където бяха много такива... Нали, по дах не на Wii, ами на Xbox, мисля, че беше mm -hmm. първата с лидербордс. И беше, нали, имаше някаква такова повече усещаш се, цялата игра беше някаква аркадна така. Разреши ми някаква такова усещане. А не е, сега малко по по-сериозно. Да, Първена, нали? поркана да. наистина. Ами, за мен, може би има. Смисъл, може би има реплеабилити, но аз като я свърших, също се почнах надолу. И изиграх там до точно на началата зона, където mm -hmm. с камбаната и така нататък. И просто след това ги оставих. Просто от други няма време. О, да, да, да. да. Валон, лично за мен нали, геймплеем беше много забавен. Това е, може би, най- най-големият това казах, wow. когато говорихме за нея, геймплея беше супер забавен, самите зомби... В uh... so, so, изкефи ме самия пейсинг, беше много бърз екшен, oh, нали. О, so, so, не си ли малко хорър, повече екшен? Не си ли съгласен с това, което казах аз там, защото това се в момента и ми изникна като спомен от като говорихме за епизод, където и аз мисля, че и не се съгласи с това, че някакси в оригиналната версия намирането на някакви екзотични оръжия и купуването им се усещаше много по-яко реално, като си се добереш до това оръжие, докато тук беше някакво, ти намериш оръжието, обаче нямаш патрони за него и аре то се сарвайвал в нещо си, обаче. Тук всъщност идеята е малко по-различна, че Uh, Ляво по гляното, нали, имаш едни такива, като ключодържателчета, които се слагаш на кофата. Чармолът, да, ще И също имаш, нали, ти пуска повече патрони за това, повече патрони за нова, yeah, yeah. да Някак се те предразполага да грандиш малко повече там, нали. А, аз нямах проблеми с патроните в тази игра. Затова се и очудих, може би, до някакъв yeah. степен, че, а, нали, ти казваш, вземаш някакво оръжие, па не мога да го Не, то имаше... Имаше много така, за пистолети, за някакви популярни орижи имаше много, обаче, примерно, за някакви такива райфали или това, но си почти не падаха. Аз, аз си викам за За... На, на, второто ми това буквално изиграх почти ексклюзивно с снайпер. И яко. Да, смисъл има. А, тоест, да, не ти ги пуска на рандо, но ако си нагласиш чармовете по начина, по който трябва да се на, направиш, нали, да си а, менеджваш инвентара по правилния начин да събираш нали, разни неща и така нататък, всъщност може да не извадиш през в цялата игра. Нали? Затова нали не бях толкова съгласен с това, което казах. Добре, ти за самите чармове не трябва ли да мине някакво конкретно време да си на, на, поиграл вече, за да може да ги имаш реално, защото не е да за минути, да ги Това, е, това е за второ. Да. За първо плето съм съгласен с теб, но за второ плето да. както се го нагласиш. Да, да. Това, което на мен не, не ми хареса, че Uh, също ст, uh, трябва да изиграеш, мисля, че ли, там два пъти или какво беше, за да можеш да отключиш инфентиалност, за да можеш да ползваш акшъла базуката, защото тя базуката е one-shot. Стреляш, да. one е направо been. само си скабил парите. А аз, аз си викам, yeah. ай, е? Саша, сега ще си е купа. Да, да, си аз мислех, си... че поне ще остане. И, да, бърно няма да намираш патрони, ама ще имаш. имаш uh, но тя беше one -shot и изчезва. Това, което на мен не ми хареса в тази игра, всъщност, uh, беше, че uh, за разлика от предишните Resident Evil тук е сториджа, мога го ползваш само за оръжие. Ти не можеш да си прибираш аптечки, не можеш да си прибираш гранати, не можеш да си прибираш патрони, ти можеш да си прибираш само оръжието. И съответно тия неща ти седят и те вземат място в инвентара, защото дори да си отключил най-големия куфар, ти пак трябва да ги мъкнеш със себе си или да ги фърш. Това не да. ми хареса, докато на предишната не беше така. На предишните можеш да сипиш всички лайна вътре в кашона и си взимаш какво ти трябваше. Не знам защо така са го направили. В предишните, ако се сещаш, то си беше като цял пъзел да ги пренареждаш вътре в куфарчето. Тук да, до някаква степен но... пак има, обаче а... аутосорта, между другото, тук беше изключително и, и И пак беше по-добре да си ги пренадеш. Ня... Някой моля си спомни в оригинал базуката много шотове, ли имаш или беше само един. Май ще намираш ракети само. Не мога да се ракетлен. Замислях се за това, но нямам спомен. Ясен се сещам. Често от любопитството такова сетих се, че май бях събирал някакви ракети в инвентара. Но... Абе, мисля, че, мисля, че беше ланшот, ама ти оставаше и можеш да си купуваш ли... Нямам спомен. Не съм. Може и да, говоря глупости в момента. Как да... да. да. Вчера, между другото, ми се мерна един така тизър. Не знам дали сте го гледали от Mortal Kombat, от Ed беше го послал във видео. с един как да, 12 го прескача и отива на едно. И в тази тема за ремейковете, ще имаме ли пак? няма да има Mortal Kombat 12, ще имаме Mortal Kombat 1. Да, но че ще ремейкнат едно, ама пък ще го вържат с историята, защото, нали, ако се сещате в... Последната завърши така, имаше там някакъв тайм трябва. Е, той е точно с този. този часовник, нали, че му де факто а, зависи кой ендинг следват. Мисля, че на Лукан Кендинг ще следват. А, да, той може да я стартира. Всичко да се върнат на моята компания. Да, да, ми. Ваше. Паши... Метал, ще... Когато, когато, в една вселена, това ми е супер да в вселена, но когато в една вселена ти победиш смъртта, вече може да са, те да се са, да са, да са, да са самосъживяват хиляда пъти, да се резаректват, не знам ско си, да минаваш между времето, то какво ти остава да направиш 13 час? Мисля, то няма какво лични Слышни... пъти ще да, да. Не знам дали хората са наясно, но, но тази игра е на два пъти вече. Да, да. Нали, защото тя е от 1 до, до 11 не е... да, нали? да, да. да мисля, че на 9 или на 10 някъде бяха работнали, преди това на 4 бяха работнали, пак ако не се лъжи. аз 4 съм играл, ма изобщо не знам историята. Аз се спомням горе, да, о, ма... Да. 4 беше с Шинок, беше големия лак, Да, тя беше в първата... 3. Да. d първата... да. първата... И има най-малубните герои <laughs> в... Ма някакви карета, никой не иска да ги види болчи. Yeah. ще се появяват. Не, в Армагедон, ако се лъжа, ги имаше всички. Там бяха събрали, да. Да, в Морта Колът Армагедон. Тя за PlayStation 2 Мисля, че да. Там Deadly Alliance, Армагедон и имаше още един... А, те бяха като... Deception. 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 Да. Еми, вижте, то като се изчерпат идеите за ремейкове и това, това е какво да правят тук нататък. Какво е следващия вето... тренд? След треслещия тренд е от портала, който ще отвори Кенг в новата игра, да излезне Танос и да излезнат всичките от Авенджери и да почнат да правят мултивърс. Uh, Хърш <тълзвърсър> Фортнайт малко. Е, ли Ше, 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 Дай, мръв. Мръв. Как се казва, <плълзвър> ще тази игра, like, Никсън? Не, не, той Никсън е игра... Как се казва, игра, мултивърсъс. А, а му, ти бърза с карето, с и шаги ще ти излезнат и смаш брос, и ще стане. Не. А тя пило още в, в, в бета версията игра също. Аз мислех, че излязва за... и за. Бета версия, обаче, четох, че 4 май да спират сървърите поради. Да, мисли, май не е И някои хора, които са си купили там разни геймпасове и костюми, няма да е... Ще са <рес> Да. Ами аз си играх между другото играта на Лонч, като излезе и беше забавна, тя си беше като смаш брос Клонинг. Точно. знае. И не знам, аз си бях много добър или просто се падах с някакви нубове, но почти някак загубена да игра, аз играх само с фин от Adventure Time. И просто играх така 20-30 игри, само спечелих и, и как ни е са И след това спех да играя и, и сега последно четох, че ще е да спрях. А, а то, то нашия хейт за ремейковете, между другото, много хора не го разбират, че те си мислят, че мразим а, продукта, който е излезнал в ремейка. Смисъл, а, а е, това е, нали, що говорите така още срещу ремейк, които са пренома и скеф и игра. Но мен ме кефа да кола, обаче то просто иновацията страда от цялото. Идеята, идеята, че трябва да ти притопнат една манжа е по-скоро проблема. Не, че самия продукт, това, аз много се скиф okay. на Resident от 4 и на Dead Space, и на The Last of Us. А между другото, и, и, за The Last of Us, и за Dead Space, всъщност някак се хората сякаш не разбраха, че това са игри, които са направени от нулата. Yeah. Да, въпреки че са същите. И те казват, ама тази игра на 10 години как може да е толкова тежка и да не върви на толкова пета. Историята е на 10 години геймплейните механики са на 10 години, но целият енджин, графики и така нататък, ефекти, визи всичко е направено от новата. Да. Тоест, това е друга игра, нищо, че е същата. Тук се получи също много такова странно объркване, че е, 10 годишни игри не мога да ги подкараме. Не е така. Нали, е, е, защото едва ли не четах и някакви коментари, че а, примерно Naughty Dog не може ли да правят игри. Смисъл, не знам дали хората са наясно Naughty Dog са едни от, от, от компаниите, които всъщност карват you know, и изтискват конзолите на отвъд техните лимити. води е да, банди. да, да, И ако другото, което е, че всъщност за да of Us ремейка, порта, PC порта, не го прави на, на Naughty Те го дадат uh, тия Iron, които е бяха там, не, които са извисли, но да правят. Но все пак аз също не мога да повярвам, че го срахаха така. В смисъл, такава голяма игра и не толкова хора чакаха от Просто, просто Sony, Sony, трябваше да, се да си от студията малко по-добре и да дадат. А, можеха да го дадат на Bobber които между ми другото мисля, че в момента а, са Silent Hill. правят точно така. Може би затваря се е медали, защото са били с нея. може и троянски кон да е това. Може и троянски кон да е. Соли ти пращаш кюпен и PC портал, за да му е. Ти купиш PlayStation. и Интересна стратегия. Да. Ама, виж сега, аз пак бих играл на, на, 4K с 50 FPS, отколкото да играя на, на 4K с 30 FPS. Нали? Слезо. Това се е да е да, друг екстрем. екстреми. Какво мислите за това, че Sony почти всичките ексклюзиви си ги пускат на PC? Те почти си загубиха. Все ами... блата форна нали, първата. Пуснаха, пуснаха да ластева, съм пуснаха. Но забележи, че пускат само ексклюзиви, които имат продължения. Не Хевен Лесо, боже. Хорайзл даун. Роддаун. И си ексклюзив, който няма продължение и са пуснали всъщност, това беше Days Gone. Но те така или mm -hmm. иначе казаха, че няма да направят yeah. yeah. да, та да. тази игра. Значи, uh, за мен това е един много добър ход от страна на Sony, за да могат да кажат uh, хората, бре, те виж кои игри имат на конзоли, аз да взема си купя на конзоли, защото... Нали? Ето, играеш в Last of Us. Да, да, Last of Us 2 ми сигурно няма да я видим скоро на компютър. Да, може да я видим в даден момент, а не мисля, че ще е близките две години. А uh, Ragnarok, също няма да го видим скоро. Със сигурност, да. Хорайза на Зиро, тя е новата Уест, също няма да е видим Така че това си е един бейт от страна на Sony, но защото хем валят още пари от стари заглавия, които конзолъджиите малко са позабравили вече, обаче пък компютържите не са играли. А uh, хем пък по това начин побутват да така, GT бе, виж сега, тук е да си купиш една конзола на, на цена по на видеокарта. От тази гледна точка напълно съм съгласен с е супер добра стратегия. Това, ако е така но те реално те не правят нищо ново. Да, е проблема. В смисъл, те не издават нови части. Не да, аз първо не съм и особено голям фен на сиквелите на хиляда сиквела, обаче просто те, те, не, не произвеждат нищо за новия си е, хардверс. Така че имам чувство, че може би няма достатъчно хора, ли, които да работят там, че да могат да смогнат на всичките тия неща. Първоначално, когато този е феномен се случи, те почнат да пускат старите ексклюзиви на PC, аз си мислех, че правят отчаян ход да копират стратегията на Xbox, защото виждаме, че Xbox са движещата да сила в, на конзолния пазар в тази генерация от тази гледна точка, че те тръгнаха по пътя с Game Pass, почнаха да си портват игрите за PC, да са аксесибли за двете платформи и Sony до някаква степен се оказа в позиция, където искаше да догони тази стратегия в момента да си пуснат тяхният си каталог, който да и а, такова, и, да ги да да пусват някакви игри записи, за PC, за да те зарибат да дойдеш да, да, да си купиш. Но в един момент ми се струва, че тази стратегия ще ги елиминира и, и, и двата, Не знам, а според мен в момента е Xbox частта на Microsoft. Под Xbox нямам предвид конкретно конзолата. Да. Нали, Да, дивизията. дивизията, да. Аз мисля, че в момента са в много кофта ситуация. Защото а, виждаме смисъл. Виж Redfall. Много хора чакаха нещо да бъде от Тетфол. Пълен път. -дъл. Аз от това си очаквах. <сък> е тъхнически... ами тято... технически... Не така е честно. Аз се съм много между нещо технически. не е толкова М... интересен игра. Не е اочи... Не е толкова добра. А, но но реално е това, че технически не е окей, okay, също не е големия проблем. Големия проблем, че е изключително скучна, mm. доста грозна. И даже бях гледал един на... Също аз ме го беше послал някой линк, не мога да ти кажа. А, един пич играе, той 37 минути на геймплей не среща враг. So, what the fuck, в, в игра, която е кооперативен шутър и трябва да имаш, yeah. нали, едва ли не тип е Left 4 Dead ситуация. Да, да. А, аз се сещам по трейлерите още като гледах, не ми се видя нищо особено. Даже се очудих, че толкова някакъв храп, какъв опитва да генерират поне, а те защото нямат и какво друго да извадат. Я. И единството, което излезе в добро състояние, аз го казах и на community подкаста, това е Dead Island 2, която изглежда нещо особено. Като геймплей не е нещо особено, аз се играх, бих казал, че между 6 и 7 от 10. Тай, е 6,5 от 10 да да. Приятна е играчката, не е лоша. Но това беше единственото нещо, което излезе и Day 1 беше actually playable. Аз не съм играл, даже не знам. Няма. Значи това върви на всякакви картофи. Искам да ти кажа, че при мен върви на, на, на Макс върви с 200 FPS. Аз съм на 3K. Нали? Mm -hmm буквално могат да се играе с, а, да я знам, с 580-ка от преди 7 години. Чакай да спитам нещо сега ми хрумна, като сме на тази тема. А, какво ти е мнението за това, че много девелопери вече започнаха, в смисъл спряха, ние с Никсън и това да си го говорим чат е, спряха да, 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 целта им, когато правят на играда, да търсят фотореализъм, което е много свързано с uh, npc енд защото преди всяка една игра, целта беше да има фотореализъм, да стане по сериозна да изглежда като реал-лайф. Сега в момента всичките игри, включително Redfall, това малко подсети на нея, са някакви опити, въпреки целият хардуерен прогрес, който имаме, да гоним някаква архива, арт, инди, тайпа uh, игри. Все едно играем игра на Rare, Rare Games, там Donkey Kong, Monkey Kong, CFIVS и така нататък, само че го играем в 2023. Тя е Red Fallen Argent, реално. които са известни с Disolert. А Disolert никога не е... Бонява фотове за тя си. Да, стилистично така, нали тип комикс? Не, аз случай, Redfall просто ме подсети за това. но Не говоря конкретно за нея. А сега, че един Game Pass, първо отварям геймпас, Pass, повечето игри в този геймпас Pass са ми игри, които ми изглеждат се едно са излезнали през 2000-та година до някаква степен го има, но а, също, ето виждаме, че аз от днес споменах Unreal Engine 5. А, не знам ти дали си гледал ти за трейлерите на седма двойката. Да, да, те са само на... Това говорим за буквално на, на, за игри, които се борят на пръстите на едната ръка, в повечето случаи. И те излизат, нали? Те може да са повече, но когато им сложиш релизите на, на календара, на, на, картата, и виждаш, че някъде е на да, някъде напред, там са 2-3 години и, и, така се случва, че тези игри наистина излизат, наистина са добри в повечето случаи, но са толкова на, нарядко, че някак си през, през това време получава някакви арт проекти. Той никак са на кефи на това, защото той е инди геймер, такъв, много кефи на такъв тип игри, но аз пък съм от, още но... от, от, PlayStation 3-ката насам си чакам фотореализма да, да, следващото ниво, разбираш да, да, чакам, да но... Еми, виж, да той да е изпоменат, новия да, Real Engine, супер реалистично. Те първо е, са е супер реалистични демота, не знам дали гледахте. А, Имаш един тревор на един, на един first където е като фаунд. Found... Фаунд found... Да, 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 да. полицай, където никой не мислеше, че всъщност. Е, те хората продължават да спорят в Twitter, че. фейк, игра. Да, да, да. Той девел показа, да. Да, да, да. Да, всъщност че но това изглеждаше много добре. Между другото, ако, ако го пуснеш да го гледаш на, на висока резолюция и чукаш паузата на моменти и се вглежда в текстури, лечи се, шейка. игра. Е, да да, да. Но трябва пак го да правиш, да ретвориш, да си го пуснат, нали? Yeah. Без да. На... С... С... Някой им бяха казали, между другото, само секунда да кажа, някой бяха казали, че всъщност през 2023-та девелоперите откриха, че камера Шейка и, и камера Мувмента може да докара до повече реализъм, отколкото високите текстове. Някой спомня ли си коя година обявих Cyberpunk? О, 2013-та. Много, много отдал, да беше преди 10 години. А... Когато обявиха Cyberpunk, имахме същата реакция. Оле, вау, това изглежда е пасири, по фотореалистичното, не знам си кое си. излезна накрая, даже не излезна в търк Както Как ти го показвах? На мене Cyberpunk винаги ме е бил грозен, но не защото защото няма ефект. Защото сега в момента, Cyberpunk в момента е една от най-технологично напредналите игри. Да. Това няма какво. Нали, има пат трейсинг, има а, да. э, всякакви видове рейтрейсинг там. А... Э... се вот са сети шоп. Да. Не. Но чисто като э, арт стил, на мен е много грозно. <поятно> тя е сама да е, е. изобщо това, което трябваше да бъде. Ти да, <поятно> точно това искам <поятно> да кажа, че има прави добра игра. Когато видите тия трейлери 10 години по-рано, и е след хиляда отлагания и не знам си плоси, те ви показват едно нещо накрая да не съм друго и не си сигурен е, какво по е... виждаш реално. Така че понякога от тия трейлъри са си буквално бенчмарк. Такова... То не е ми, да, то, то се води блупринт, това което да. да. постигнат. А да, да не ще го по постигнат, това въпрос. Спомниш ли си, примерно, Quantic Dream игрите, като излизаха, как бяхме Уау, като пускат трейлъри, ти си, оле, виждам емоциите на лицето, виждам и луничките, виждам и черните и точки, а не то. Ами, сега си пишеш примерно на uh, Хеверин, uh, Heavy Rain, тя изглежда отвратително вече. Да. В изобщо не е добре тази Да. Между другото, че на не е Google да биде какво става с Quantic Dream, защото от много години не yeah, сте. Да, брат, не да, да, правят това, че нещо може и да не се случи. Защото има някакъв бойкот там, да, първо някакви китайци са ги купили в момента. Бош, не знам какво ще точно ще правят, но като ги купат китайци малко, тият нещата на ху. И, отново, и от както са имали този. Star Wars проект нищо друго не се казали. Минали са много години и има някакъв е, те бойкот. Те обявиха миналата година този проект. Не, не е смисъл, че нищо не са обявили след това, но става просто, че а, има някакъв бойкот там, че в а, Франция имат някакви легални проблеми, където много бивши а, работници на компанията ги съдят за малтретмент, такива някакви Към... харасменти. и не знам, че... И, и, ми се струва, че може това е знаеш, Дисни обичат да канцелират проблемни неща, така че може и да не го видим този Star Wars. Това ще е жалко, наистина, защото Quantic Dream, ако не е, друго, знаят как се представя една история. Да. Но, защото то там има е, силата в, в сторителинга. Те не е в геймплей или в нещо друго. Да. А, добре, в вторит на мисли, вие всъщност а... имате ли някакви игри, които очаквате наистина да са да кажеш, това нямам търпение, да излезе, искам да го гледам. Значи Най-очакваната игра за мен тази година също се е Tears of the Kingdom, Legend of Zero Tears of the Kingdom, която излиза за утре. Те май hey, вече играят да, да, да. по емолата или каквото и да Аз също се играя от една седмица вече, защото имам чичо в Nintendo, нали? <laughs> да. да. <laughs> играят така на малки и на малки части <laughs> не бързам да я да минавам. Аз ще че Nintendo ще прати, Nintendo ще прати, се сега като в подкаста. подкаст. Да, нито една назил да не съм играл, да седна да я изигра. Това е голям И освен това чакам DLC-то на Elden Ring. Тя всъщност прищата ми не очаква на игра беше Elden Ring, която стана игра на годината. Да, годината. Тя беше игра на Милениума, игра на Незанско. Аз не я харесах. Радо също не я харесах, защото ми беше много дълга. Аз според, че им беше много дълга, второто това да ме пуснат така развързан, да не знам къде я е хода без никой ми обяснява. Е, това си е типично за соус. Не, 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 предните бяха така и ти можеш да отидеш на някакви места, обаче веднага разбираш, че не си за там, нали? Смисъл и някъде другаде пътя. Малко без да ти казват, да побутваха в посока. беше някакво, пускат ме и аз два часа само ровя да разбера, да се опитам да научам на къде да вървя. Разбира се, просто. Къде е, е са да, да, ми постижимите врагове? То не Това е чара на тия соси грите, че не те държат за гай. Иначе друго очаква да играя Дяво 4, а също са цъкай в бета. Е, сега ще има отута утре Да, 5 -5. сега ще има трета бета, пак да. А, и много е скефи, всъщност. Ние даже говорихме за. И на мен ми харесва, аз като човек, който не харесва дявол. Диабол... с стректа да са начал, Рада ти се начал радо да се искам дявол. Да. Е Ани, аз какво да кажа? Нищо. дявол 4. Радо ти какво чекаш? Не, аз не съм сигурен какво чакам. Чакам да да изигра някакви игри на 100 години. Не, истината е, че нещо, няма, няма, много проекти, които да ме кефат. Аз пред, предимно се кефа на история в игрите и няма много проекти, къде да ми предвещават ваше е интересен задълбочена история или каквото и да Така че като вие някакъв нов трейлер, тук като ми показват предимно 8 от 20 игри са ремейкове, то ми е някаква аз хубава, Е, сега сякаш а, наскоро гледах някакви а, такива компилации, типа, както бяха едно време Game Trailers. Да. Сега вече всеки втори ги прави, така иначе. Има доста нови IP-та, които се очакват. Не съм запомнил имената на всичко, но а, примерно сега масово хората очакват Starfield. Което... <сълт> аз мисля, че ще аз съм много скептичен от uh, тия геймплей и демота, които показаха ми изглеждаше скучна. Ви са скучни, извиняваш и като цяло. Малко Аз имам някаква антипатия към космически таки игри, планети и не знам си коси. Не съм, не съм, да, ми чувству, okay. че на знам си тези. Но като цяло, да ти кажа свърна въпроса, може би, то даже не знам какво да очаквам. Чакам нов Silent Hills нетърпение, макар че... Да, и те обявиха 10 ли... Да, не, но те повечето са пълни глупости. Аз, когато се запознах с повечето на тия студия, където ги правят малко не очаквам много. Само, че за тази, когато се Silent Hill F, за дете японски, нали, такъв си японски сетинг, има там тия сценаристите са, които пишеха Хигураши Уендей Край, ако някой е глел, а, такова хора раниме. И, и има задълбочени да такива аз не знам дали ще имам гафи да ги играя пак. Едно време на играх само страшни игри, обаче има един момент, като минеш 30, така и почва те тестра. Аз с това време играх само на изгасени лампи, да, с слушалки, само от Silent Hill, Resident Evil, нали, всякакви амнезии и така нататък. Обаче човек сега в момента вече, не знам, удартях ли какво, нацъкнати лампи, ако може да не е на слушалки и... <свяр> и да не е много страшно. Нали. Слушалки никой не съм можел да играят. Да, аз да с скоро... беше Outlast. И след Outlast повече неща. Значи ви кажа, но скоро играх на слушалки хора за PlayStation 1, Clock Tower. Оф. И само да ви кажа, за PlayStation 1 ли говорим, да, аудиото, да, аудиото, аудиото, на тия старите игри са е толкова по-страшно от новите, че просто, защото е някакво буквално не кому е дошло на къла фаща някаква марина и е почва да стържи, разреши го записва такова, разреши и ти такъв си на слушалки не знаеш какво е за случва, някакви писъци, има такива компресирани писъци. И да, за... да, да, то точно то, е там, да, 16 битово не, какво е на да. доста компресирана. И ти казвам, това изглежда толкова по психария, като го играеш нещо такова, е, като да становиш. ако сега си пуснеш да играеш първия Silent Hill, аз мисля, че ще е много по-страшно, отколкото ако си да играеш, каквото и да съм. Да. Е, сега, ако можеш да абстрахираш към графиките, знаеш много хора, и аз и ти сме фенове на mgs но Еми да, ма какво Да, много хора са такива, само показват показва скриншот и той казва това, ако ще е най-великата най игра на всички времена, сори брат, ма не игра правоъгълници, разрешите ли? Да. А, а, да, а... като стана по-за MGS, постоянно така вече се повече и по повече се чуват някакви слухове за ремейк на тройката, за нова Konami нещо да натискат там. И то интересното беше, че те още трябва да ги покажат на И3, ама те И3 го канцелираха. Да. Да. Ей, той е то Джек Кили, нали, взима с тъпетата сега. Е, да, той е с The Game Awards там върти нещата. Да, и Латото, къде че ги сега върхи. Латото е ново Twitter, където е там... Сейн Джамли, какво би, Summer Game Fest. Summer Game Fest, да. Да, да. Да, това ще е новото и три. Той просто взима хлавър, да реши спам. не ме кефи много, че там станаха много прогресивни. Той, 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 между също. другото, Джеф Кирил прави супер много за гейминг сцена. Аз много си го уважавам него като... Нали, още от едно време като журналист от, и от Game Trailer, с после FiGen беше по ново време да. Yeah. и така нататък, но, но, в крайна сметка реално той ги бута единствено в момента тия са съби... mm -hmm. Никой да. Да, това е, това е, това е така. Mm -hmm. Да, Не знам, смисъл, също за какво говорихме за събития си, за къде тръгнат, тръгнат? За, за сега? Ти, сега? Не, не, За NLGS. Е а, да, но gest е да. да. Значи, ми така, аз не знам дали съм хайпнат или да съм разочарован. Ще казвам, че Коджима няма да участва, малко съм така. Е, не, вече, да, ето да, е, там, там съм съгласен да не бавят, но да направят ремейк. Ако направят ремейк, аз съм за. Защото история да. си е там, всичко си е там. Дете се вика, трудно е да оседнеш ремейк. Нещо, което е добро. Да. После, обаче, последния път, като се пробваха да правят Metal Gear Survive, знаеш какво става? Това даже не съм го пускал да го видя. Само а и аз не, не съм, аз бойкотирах Konami тогава, нали, няма да го играя. Ма то то, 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 е тотално амплиал, в смисъл, че да видиш, yeah. С, с, Metal Gear в заглавието и оценки 3 от 10, 4 от 10. Да, и някакви... дименшени такива се сменят, някакви зомбита ходят, направо. Да. И това си беше много голяма грешка на конами да се опитат. Т. Т. Това беше може би най-явния най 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 милкинг, който може да, да, да дефинира тази дума Милкинг. Просто да ще, ще вземе едно популярно заглавие, ще се изсерям там и ще те хората го те всичките си всичките си франчайзинги убиха тогава в този период. Нали, футболни франчайз, Evolution сокър, так, което бяха направили, Супер зле, кеселвения спря се изда. А ти също да, имаше едно видео на скол... само че го слушах в Spotify за Касалвения. Да. А, аз много бих искал да направя трета част, ама. Абе, давай, аз а, мисля, че няма да се случи заради лошите оценки на двойката, но не беше лоша двойката. смисъл, а, аз тогава и това видео казах някакси, залипсва да ли са ми синематични такива игри? Разреши малко. Аз точно, точно от твоето видео, извиня, че ще прекъсвам, от твоето видео реално погледнато вечерта си изтегли в и не почва да игра. Да, не е толкова стара игра, в смисъл тя е yeah. много дълга или там това. Но Форспока също не е супер много хейт. Дори затвориха студиото заради неуспеха на тази yeah. игра. Тя, тя спръстаха се издуните за май. Да, да. Но да. е. всъщност сега, може би, защото вече са минали 5-6 апдейта на играта, искам да ви кажа, че играта върви чудесно. А, аз бъгове не видях за това yeah. време. И буквално седнах. Тук преди около седмица някъде, може би 10 на дена, Uh, за една вечер на въртях 9 часа. В смисъл, oh, wow. не разбрах защо целят този хейт. ами, за мен е дженерик играта, просто как изглежда от самото начало, още преди да излезна да има бъговете, да е на хейта повече. Просто много дженерик ме се струва, всичко е да вземем малко от тук някакви тренди неща и да да, едно да, да. място. Да. И нямаше никакъв такъв отличителен белег тази игра. Mm -hmm. И още като я видях си бях, тази игра не си купа, да се купа, дали. А между другото, спомняш се, каймеш. Спомняте ли си първоначалните тизери, трейлъри, които показаха, Не, тя трябваше да бъде нещо съвсем друго, не това, което е. Project тия ли? А, да, да, нещо тако. oh, ще такова. Да. Аз се сещам първият трейлър, който показаха за нея, беше точно как да е, е там мацката скача там. Да, и дето и виждаш, и, виждаш, супер бързо. Да, и това е нещо много интересно. И след това, като почнаха да показват повече истории, трейлърите и, стори, и, и... Ли, ли? си интереса ми започна да спа. Тоест, защото Square Enix са виновни там, защото първоначалният сторирайтър, който е бил, е написал историята първоначално по което са почнали да работят, в един момент Square Enix просто казали, това не е достатъчно тренди, Скачат, дайте ще го направиме да е по-модерно и така, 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 и също тогава гласират, а иначе в тази история участват големи имена. Има, Ейми Хейнинг също участва там, имаше и някакви други доста известни смисъл. Ейми Хейнинг, всеки знае, Солива още. Да. Последствие в Анчарта и така нататък. Това са. Имаше много голям потенциал тази игра, но според мен, на база на това, което аз играх, поне ден там, при седмица две, не заслужаваш чак такъв хейт. Да, не е 10 от 10 игра, не е дори 8 от 10 игра, да, да. Но, но със сигурност не е 3 от 10 игра. Да. Не, аз просто като я видях дори тогава с този първоначалният трейлер, който на нали, вие казвате, че ви е харесал, но мен още тогава ми беше някаква... Виж, Infamous игра в пустинята. Смисъл някакво yeah. такова ми беше. Защото Inf Infamous. защото беше буквално някакви неонови светлинки, парчет на нао на скачаш от yeah. глава от за да си пустинята. И си викам, това е някакъв такъв а, микс между точно инфамас и рекорд, ако някой е играл на шинжени камите. Нещо такова, да. Я, имаше, знаеш, на тревелите имаше някакви гори и така нататък. Това нещо в играта го няма. А, което е малко жалко, защото изглежда, не съм много готвен, тогава се спомня и визуален даунгрейд от това, което изглеждаш на трейлер, и това, което получи. Е, Но това, това е толкова лошо. винаги. А, така че. Боже, според, мен хейта е за това, понеже, че, понеже не излизат толкова големи заглавия и може би като излезе едно, нали, всички се фокусират върху него. Ай, беше едно това от първите игри, която плаше 70 долара, MSRP-а не 60. Да, това допринеса да, да, да. защото с нея ти вдигат цените и също получаваш на по-висока цена, по-гадна игра, нали? Така че да до някъде е разбираемо. Искам да кажа, че има и игри, които са стартирали, така, имали са Rocky Lounge и са били на набедени за мега гадни и така нататък. Но, actually, ако им дадеш втори шанс от хиксперото от време, могат да ти допаднат. Това това за мен е Days Gone. Да, Days Gone също. Тя да е за средняшка бъде. оценка и да. хората таки. Ма не, тя е отнема много време да започне да се развия действието, да не е някакво дженерик. Ще пътва малко такова да стереотипно, пък после много задълбавят да и стават близки персонажите. А Вадо, ти коя игра е на е Защото ни отговорихме на теб. А, ми, аз може би се да е очаквам най-много в <съкълт> момента. Защото за мен първата игра беше... Тя не то не беше игра, си беше всяка Експиранс. Да, мега яка. А тя има ли е релиз да е също с Няма, най-вероятно няма да я видим тази година. Уж, във всяка за тази година, но най-вероятно да два трейлера се сещам, изглеждаше много яко. Мисля, yeah. то си беше, не знам, синематик ли беше геймплей. ли беше. ще много е. Cinematic. синематик. Смисъл, че не е прелендван, ами реал-тайм сенематик беше. Което вау. Стискам палци да не е толкова дълга, В смисъл, да е същата да е дължина като предната. Да не е Тя първата си беше кратичка. Да, първата yeah, беше 5-6-6. А, да, това, това е една друга тема, между другото. Какво yeah. мислите за дължината на играта в последно време? Дали, дали всъщност те не са изкуствено удължени? нали, визира Mopal World с много тъпоти за събиране, които ти губят време да. точно взето. И в същото време получаваме някакви игри, като... като, тип Call of Duty, които са минават за 3 часа. Но, най- те последните две Call of Duty не са 3 часа, малко по-дълги са, да. но, но, да. А, значи сигурно аз и ще имам различни перспективи. Тук е то най-вече заради али, да, някакво такова време и ангажименти и от това, това, това колко, колко да са кръв. Това ви е била доста дълга на вас резидента, на мен беше супер. Ами, той в началото на епизода, аз, с това почнах, мисля, че където говорих за изкуствените пълнежи. Според мен, всяка една игра в момента се прави на шаблон и а, абсолютно модерната идея за всичко е, ще ти покажем мащаб. И това ще ти продадем за тия пари. И правят един мащаб, който е копи-пейс, копи-пейс на разни неща. А в, в... това ...то, не са за... генериране от да Да, може и в AI да се правят вече нещата, докато си говорим, те буквално някакви сайт-квестове, които са просто глупави, а, буквално са такива някакви се едно да знам. Малко. Все едно цялото нещо да е право на екселска таблица. Ама, а, не мислиш, че има разлика между голям свят, пълен с тъпоти тип The Witcher 3 и голям свят, пълен с тъпоти тип Assassin's Creed Valhalla. Защото в The Witcher поне дори сайт, което те който, смисъл от един намери тигана и го закаря на ледата, пак е по интересно отколкото от това, което Да, да, да. Съгласен съм. Съгласен съм. Но а, а, Някакси самият факт, че това нещо се прави изкуствено, в повечето случаи е зле направено, отколкото е направено добре. И аз лично много обичам да минавам от едно нещо в друго, но да завърши първото. И когато някой автоматично ми прави всяка една игра да е с дължината на JRPG игра, аз изключително но се дразна, защото реално, как да ти кажа, водят ме до това, въпреки че се вода някакъв такъв за себе си лично хардкор геймер, да хвана да гледам в YouTube клипове на игра, за да мога да си изгледам сторито и да не игра. Просто защото в YouTube ще ми го съма като филмче за 2-3 часа. Да, да, или някой ще го, си го си, ба, който вече е играл и знае точно къде това, да който ще бъде Отколкото аз се занимавам 25 часа да дам на някаква игра, типа Assassin's се скрит дето казваш. Просто няма да стане разреши. Да... Колко повече остаряваме, толкова повече си осъзнаваме смъртността си. И толкова повече се пазим на коя игра да си дадем времето. Не така. Докато сега не знам, то при мен е и друг филм, че аз като съм татко вече и само се продължавам. Да, в определени часове да мога да играя и то ти трябва нещо, което да... А, кондензирано. Yeah. Да, има събития. Затова ми липсва. На мен ми липсва yeah. тия наро игри, да, yeah. да кажа честно. Сега може, нали, може да не е като едно време, нето като отвориш картата в файловете на игрите, да видиш три коридора и така и пет. Yeah. Нали, може да е малко по-отворено, но не мисля, че всяка една нова игра трябва да е Open World. Дори да е semi семи Open World. Нали, защото, а, е, да, например, с Dead Island 2. Dead Island 2 е супер стрейтфорвард игра. Значи тя ще да създава някакво впечатление, че е Open World, обаче, ако тръгнеш да експлорваш нали, като Open World, ще осъзнаеш, че всъщност тя е доста затворена игра. Доста наметирана е. Нали. И... Не е коридор шутер, реално погледното, пак имаш някаква свобода на действие, но мисля, че там го имаш а, добър, добър пример за това как може да имаш усещането за отворен свят, но също време те води за носа. Yeah, yeah. Което, което за мен е ОК, нали, пак казвам, играта не е моята, моята игра, нали не е нещо особено, но Дела, трябва да, да замисъл е ОК трябва да има баланс, защото истината е такава, че аз първо за така Касалвения, като не съм играл игра от PlayStation 3 генерацията, където бяха повече, всяка игра е се опитваше да го ни като динамика, да. някакси ми липсваше това, защото вече не го виждам и имам някакви пълнежи, където не са кондензирани. Така, значи аз не обичам God of War като поредица, защото ми е прекалено бътън машинки и така иначе продължаващо. Иван чартата е така, от и е да дестинация да скочи, се са на някакъв пръптава но а, като цяло е по... Как да кажа, на всеки 10 секунди има някаква къс сцена, нещо се случва, някаква експлозия, да, нещо. То е малко. малко... Малко игра, така че игрите станаха филми, точно пак това не им Така че аз съм също с теб в... Не, защото като, играеш по средата на нощта, <съптит> трябва нещо да ти гражи вниманието вече, разреш ли? А пък mm -hmm. така, това нещо да трябва да хода, да го експлорвам, да му се наслада, не мога вече. Давам думата на Никсън, защото точно си говорихме го по-рано за актира за The Kingdom и как нали, той се кефи и на и да, нали, се кефи на Exploration, докато аз го правих спидран цялото нещо. Смисъл, да, okay. да. Ами, значи, аз се кефа на праволинени игри, кефа се и на Open World игри, но най-важното, независимо каква е играта, е да, уважава, да ти уважава времето. Не, да не ти губи времето. И специално за Open World игрите, ви казахте, има разлика от това да изпълняваш някакви boring сайт квестове, където да сложени просто запълнеш. Или просто да ги има там, наистина тя правят експириенса по-хубав. По и специално за, за Бретта в Дава от Тия е Дълнин, мисля, че те са много добри примери за Open World игри, в които ти ако искаш да играеш и ти е интересно, ще се забавляваш. Няма, ня, ня, да се чувстваш, че играта ти губи времето. А ако се кефиш на такъв тип игри и не искаш да ги ръшваш, не искаш да ги минеш, ти ще се насладиш и ще бъдеш в тия светове, както примерно и Witcher 3. А, но за съжаление, много игри се опитват да ги правят топ рот, точно изкуствено да ги пълнат то с... Съ... Точно това е проблема, че не са... Тези с тази, са живи са копипейстове, копипейст на всякъде. <съпълт> uh, а... Аз се ти квестове, които като цяло са някакви фейч квестове. Примерно с Assassin's скрит е много добър пример за това. Аз с Assassin's Creed не мога да играя точно. Е, сега новия уж ще да, бъде към... малко по Back to Origins, ще го видим. Ами, аз съм играл само оригиналната, след това се опитах да играя тройката, последно тази с викингите, как се казваше, вълха. Я проследих и просто им беше много боринг, в смисъл всичко. Сетинга изглеждаше някакво много интересен, но просто мега дженерик беше всичко. Yeah. Като... Но, са... Игрите са така. Да, да. За... За, за... Те си имат hey. там, Дисканирай, маркирай, и маркира uh, Watch Dogs беше, и... беше пак така, в смисъл само. Че... Day Ghost Recon, е така и фарка е така. Yeah. Дори някога и Splinter Cell беше на тоя принцип. Splinter Cell беше малко по-разочва. е това е, много из... бих искал, ако нали, мога да възродя да така пореди време. Може би бих искал Splinter се да възродя, защото нали, Metal Gear може да ме е най най игра да ме е най бързо да лифта с Hands съм все пак. Но не искам никой да я бара. Ако няма да я прави кожима, по-добре никой да не я прави. Нали. Така че ако говорим за малко по-дженерик заглавие, може би Splinter Cell бих искал да бъдам. Аз пък, да ти кажа, точно ние, той ние в един епизод, където си говорихме там за игрите, където не са добре, направихме тема, Splinter Cell да зачекнах, защото я играхме доста наскоро, цялата поредица, старите, в смисъл всички, даже и новите, да, да ги изкарах. да, и ми се стори, че тази игра, не знам чак как е станала така класика на времето, защото шо да. Много е линейна вало. Значи, метогьер да. имаш, имаш някакви такива, дават ти малко поле за мислене, да се забавляваш. Та е някаква, трябва да се мине всяко ниво по точно конкретен начин, да се закачиш на точно в определено място, в точен момент да мине някой. Да, да напеш да, мяко... пагата там на точно точно. Да, значи, да, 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 знаеш, Metal Gear, можеш да милиш рамбо Mode, типа да, ръга и чучки да, в боба, можеш и да... Това, защото ни се поставяш двете. Да, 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 да те, да, да, те насат, да, защо ви се поставят двете. Те нямат нищо общо, с се с скъп. Да, може би, защото са такива милитари акшен. Съвременни стелт няма. Ти няма да. ми коя игра има. Опа, игра да играе къв стелт. Смисъл, ти, ти ако мислиш, че да се скриеш зад един пешон или да там за тъгъл и да дигнеш да стелт. Да. Не, ма виж, той стелт джавър, също аз му слушах на Коджима подкаста да, преди една година, някъде горе долу беше. Той каза как се той цялата идея за стелт, защото той е бащата на стелт джавър. Той се е получил по инцидент на този жар. Той е бил заради това, че Uh, нали, той не е предполагал, че ще стане хит или че ще продаде някакви копии или че ще има други игри, които ще го правят първо като жар. Получило се заради това, че не могат на, на старите на MSX компютри и на NES да се противници, да соват много противници на екрана по едно и също време, че да ходиш и да ги трепеш яко. Не знам всъщност защо, защото все пак има игри като Contra и това Но някой грипър първо Double Dragon също страда от това на NES, защото играеш само с един път, се казва Double Dragon. Днес версията. И, и а, можеш да имаш само двама противника на екрана едновременно. И заради това нещо той просто прибягва да до тази стратегия да има такъв... Ти да не можеш да стреляш много патрони и други спрайтове да се появяват на екрана и да се криеш вместо да, да трепеш постоянно. Нали? Да, така се пише. на двете първите Metal може да се слушат. Да, да, тия двете, да, аз съм сега. така иначе Само за там не си, ако беше още. Скоро ще се фана да ги преведа и тях, просто Су... за да се запознаят с това. Защото са ми много стари. Да, да, да. Абе, виж се, аз много хора казват, че гейминга в момента е в а, някаква супер среда да, и така нататък. Аз съм съгласен с това нещо. Защото, между другото, аз като човек, който не е фен на инди игрите, виждам, че инди сеята в момента разсъфа много добре. Изкачат, скачат примерно, тия да, игри тип Ori, да Blind Forest, бяха, това, и, така. Да, да. И те са почвали да. като инди проекти, в крайна сметка. да. да, да. И виждаме, че има и много такива, които излизат на бял свят, нали, не стават толкова популярни и така нататък. Е, тая между с а, Даш Кама, за която ставаше по за полицая, нали, дете е реално силени, тя също от такъв проект тръгва. Така, да, че? да. за щастие, да, в инди, в инди проектите все още има много добри оригинални идеи, понеже там пък, особено малките студия, нямат такъв контрол, нали? То, да. то, за това е. Няма да. контрол, имат по-малки бюджети, може би и за се погадени, игрите се правят да от страст, а не се да, правят за пари. Но, но вижте, това е стар, такъв, стар как се казва, стереотип, че инди-игрите са, са хоби, такива, фашен projects. Не са вече, защото имам чувство, че инди-игрите се правят пашиболно. Те се правят, тази игра трябва да изглежда така, защото така изглеждат инди-игрите. В смисъл, правят се малко на 5 да, да доста да, Другото кое е също много, много заглавия, да като стават известни, те почват да influence. Е, да, прямо както Хадес, ето Хадес да. също беше на някакъв такъв древен проект, дето стана път известен. Но и преди 10 години това беше истина там. смисъл всичко така и го казвате за индитата. Сега обаче е малко едно такова Uh, дори проектите, които големите фъндват, първо както Xbox, нали си имаха инди дивизия, където да фандват инди проекти, те фънваха конкретни проекти, които изглеждаха като инди проекти. Си, да, да, да. Другото, което те нямаше, значи инди разбирам да е нещо експериментално, да виждаме някакъв а, нещо инновация, да не е само някакви пиксел-арт графики, легота, Minecraft и такива. Искам да видя нещо експериментално, нещо иновативно наистина. Но виждам много рядко такива случаи и с Никсън, как така сме си говорили с някакви хора, където се занимават девелопери вече, то истината е, че всеки втори е девелопер вече също. Така че има е, ти, много, е, много, ме, неща, които да правят игри типа... Това ще ми е портфолиото, да отида да кандидатствам в да. или да. Сама, сам, самия фреймворк, който се случи в момента е, че ти няма как без да имаш сериозен гръб зад себе си, да а, да те чуем за инди проект. Защото, как ти кажа, така се получава, че едно и с едни хора там, че за и 3 трейлър само да платят българско студио, за да им покажат играта, преди и 3 да, да са да срути, са дали им че 10 бона, казаха, 10 000 долара. За да могат mm -hmm. да mm -hmm. so, so. трейлър. Не, не за банката, не, това so, е... И те имаха трейлър там, да, да, да. Но, но те си имат, да, са голям студио, в студи, смисъл, те имат, да, те са, да, са да, публишери, да. и така нататък. Докато ти говоря за инди студио, където трябва да изкарат от собствения си джоб, от спестявания, от инвеститори, да търсят пари, кредит, Дай ми, за да могат да си пуснат трейлър на някое изложение, където не знаеш дали някой ще се изкоре, да, но да. Бълежи, да. И тия неща се правят с цел филтрация, защото когато всеки втори ютубер прави някаква игра вкъщи и вече туловете са налични, и имаме прекалено голямо насищане, за да могат да се отсеят наистина отдадените от е, всеки там втори, дето има, да си мисли, че прави игра, е, се опитват да са такива ценоразписи, за да може ти да се, да не да се покажеш. Но то ценоразпис ти слагаш много лични неща на картата си. Може да нямаш пари за ток утре или жената да е изгоня някакви такива работи. Ето, когато... чували това... сме за филмове такива проекти, където хората се заложили, да, жилище и така нататък. Само, само. Yeah. Просто става едно такова, където много правилен баланс от неща трябва да се случат, за да може такъв проект да хем да е добър, хем да е иновативен, хем да стигне до сърцата на хората. Защото то море е супер добър, обаче ако проектът ти е в Ичио, аз няма как да го разбера за него. Разреши ли да ми е в долните нива на някаква Steam страница? Разреши ли? Мисля, няма как да да, да, да чуя. Да, има едно пренасищане, нали, със сигурност. Но това е точно, защото преди години не няколко игри станаха много известни и от там всички се хванаха и да правят. Да, а, я ще направя такава, да, я ще направя да да, да, да. Но пък все още има оригинални идеи, нали? но е малко по-трудно да се, да се отсеят, може би, днес, преди години. Има и друго нещо, че тези инди девелопъри понякога, за да си финансират инди проектите да почват да работят за друга компания правейки някакви неща за игри и в един момент им се убива целият кеф да се занимават изобщо. Влезат ли в този корпоративен свят, да трябва да се занимават там, да трябва да граниш буквално, за да можеш да правиш пашен проект, да накрая не се занимава изобщо с това нещо. И аз затова понякога казвам, не е винаги е хубаво да си направиш това, което те кефи да ти работата задължително. Трябва да си има някакво разграничение понякога, за да може да, нали, да, да не е на 100%, да не е такова, защото знаеш, име познати в, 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 в този света на правенето на игри, казват ми, мисля, че ванката им беше казал, идва един ден човек и ми казва напиши ми 20 смешки за пирати, разреши. Ти може си в момента да ти да, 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 да дядът, ти е. разрешил, да, да, да. трябва да правиш да пишеш а, такива шегички за пирати, разреши, от това някой ти е казал. Или първо ти може си някакъв художник да ти се рисува нещо супер, ако идва и някой така, искам да ми го нарисуваш като ей това на то другия ред да прави играта, да. искам да ми го копираш. И да, знаеш, те просто ти ден такива процеси и те ти убиват цяло, цялата страст, знаеш, да се струва, че... Не е много хубаво да някои хора романтизират какво е да правиш и една игра. Не винаги е. Да, да, определено не е цветя рози, както да го погледнем. Отпреди, само ако си сам девел или сте е no. някакво. Много много, много, много е трудно. Е, и въпреки се виждаме, че има и такива самотни девелопери. Примерно, не знам дали сте играли тази... Е, някакъв китайца беше правил First Press също. Аз не мога да се как се казва, излезем му такова. Дето е с един и с пистолети там, е на маска стреля. Някакви японски работи бяха такива. Много динамичен такова. Аз се сещам, а, сещам се трябва, но не съм играл. Но беше много визуално. Аз uh, се изиграх, тя, тя, се изиграва за два часа. И тя порана от един човек. Да, да беше. Ами, уша от един човек, реално погледнато, като тръгнат кредитите да вървят на края, нали виждаш, че не е един човек. Нали, има си там саунд координатори, има си така нататък, така нататък, но основната идея, основното нещо е правилно те са от един човек. И мога да ти кажа, че за тия два часа, да, доста аркадно е, нали, усеща се, че не е хай бюджет, нали, игра и така нататък, но Uh, слага в малкия си джоб доста популярна игри. И, и сега просто не мога да, да сетя как се каже, има яд, uh, да може и зрителите да сетя за какво говоря, но uh, пък ако някой се мога да пише долу в коментарите на името на играта, ще съм благодарен. А, така че да, uh, идеята е следната, на къде, на къде трябва според вас да тръгне гейминга в момента, за да се оправи, нали, ако е болен. Аз не съм сигурен дали романтизирам, най-вероятно романтизирам такива стари времена, но аз и редовно го говорем това в подкаста ни, че и златната ера на гейминга е там, Dreamcast, GameCube, PlayStation 2 и Xbox. Значи, виждам няколко причини това, това за златен период. От към иновация говоря. Защото имаш, четири, има, имаш конкуренция. Конкуренцията движи иновацията. Когато имаш четирима тотално различни а, човека на, на, пазара, нали, смисъл, те не са човеци, са големи корпорации, но когато има четири различни такива дивизии, които бутат в различни посоки, се получава, нали, всичко е на живот и смърт. А, когато и, и, се случват някакви неща, могат да има смели идеи. А, едно време беше такова, нямаше го, това е феномен на хиперстудията, на студио, което да е като голяма корпорация. Ти щами, те са 20 000 човека служители, разбираш. Нямаше такива неща. Имаше едно време някакви игри на PlayStation, едно като LSD Dream Simulator, където е някакво някакви хора е решил, няма ли се идея какво да правят, някой си е написал, единия девелопер е решил да, си напише да си напи, е такъв дневник на сънищата и са няма ли идея какво да направят и просто са фане да му правят, преразказват сънищата с... Това е добре, да един да такъв проект, как... как? Кажи, Да. Кажи ми сега това нещо, ако трябва да е в наши дни, кой от тези големи корпорации ще го лицензи, да ти го просто ти сложи, да ти го сайне, да ти го апрувне? Значи, да, за да бъде апрувното, това трябва да бъде главния персонаж, трябва да бъде цветнокожа силна жена, която <laughs> да е трансгендър. Разбира <laughs> се, къде е. Но, да, и пари също, защото вече е такова смисъл ти за да си предложиш проекта, за да може Sony да го разгледа, примерно или някой друг там, Microsoft да ти разгледа проекта, че да сложи един силов апрувал, че да ти се пусне на платформата, да ти дадат едно гола хед, ти трябва да деш пари там. И, а, но да се върна на това с конкуренцията. Според мен в момента няма конкуренция, а, поне съдейки по конзоните такива, защото нали, тях наблюдаваме в момента. Uh, Nintendo си правят това, което си знаят, обаче те го правят с такива бавни темпове, че там не може да се говори за иновации. Защото до кога ще пуснат акшнът да се Не знам, не знам и ни, и на това чака да, да, да види някакво. Те да... продължават да си продават Switch още и игрите, така че. Те, по-кламу е казват, абе, за какво са напрягаме като Ел излезе това срещата там с инвеститорите миналата седмица и потвърдиха, че тази година няма да извадят нищо. Switch Да. А иначе да, аз мисля, че да, нали, да продължим на, на, тази тема, компаниите не трябва да се страхуват да рискуват и да, да иновират. Да. Не че в темата няма конкуренция, обаче mm -hmm. като, няма, да, като няма конкуренция, това на официално ниво, пак може да се случи. Просто да се инвестира в някакви нови IP-та, нови, нови, истории, нали, да, да спрът, да се мюкват стари франчайзи, само и ремейкове. Сега... Но това да... е, между другото, сега със сети в космос, да не забравя, а, тази игра Прагмата, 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 не знам точно как се казва, показва се, изглежда супер, най изчезна. Аз даже не мога да се сетя. Бяха показали на някои си преди 2-3 години, 4 години. Според мен в момента всичко се движи от цели такива бордови стаи, разреши къде цяла дна и там бордовите началници на определена компания, гледат какво работят, всичко се прави по маркетинг трендове. Нищо не се прави вече като ще направим риск, ще бъдем риск, защото риска затваря студия. И те буквално гледат какво е в момента тренда, коя е кейлърда, който най- на най-популярните неща, за които хората говорят и почват да ги вкарват на едно. Да, лека по лека хората почват да, да се осъзнават, че дори да извадат някакви тренди неща, смисъл, на масовия потребител, ако съдържанието, което по нас не е, не е качествено, да е тренди, пак няма да е Това е първото случай пак с Force Spoken. Да, си имаше някакви елементи. Тази, как си казваше, поражението на една поредица, където пак беше супер локи флоп. Те с коя? Те всички съм. Те, те, да, я радвам, че съм си, Те флоп, на стоп Тя беше една като GTA и Open World, че. са се, да, точно. Новия да, да, новия Сейнс това е много добър пример, точно за нея си мислих. Ето вижте, това е игра, която нали, анализирали са трендовете, изкарали се на Кара се на место, играта в Оклен. Go go broke. Те си казали, окей, ще таргетираме тук от Generation Z, ще има всякакви прогреси в теми, героите ще си бъдат всичките, както си трябва да бъдат. Всички точки ще бъдат изпълнени. Ще <съплт> бъде мега шарена и играта фопна. Така че аз си, аз си мисля, аз си мисля че, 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 това ще накара също студията да почнат лека по лека да се осъзнават, да се осъзнават, може би, и да се връщат малко назад Минут, това си, мисля, мисля, не мисля. Не в Това е в в момента. Да, според мен, като, когато има монопол на едно нещо, а вече ние като цивилизационно вече достигаме един такъв връх на, на нещата от тази гледна точка, че вече сме се изчерпали. Разреш. Имам чувство, че е много отношения. И просто да чуем каква професия да си измислим за такова. Да се притопнем, да. Да, и, и, имам чувство, че просто сме стигнали някакъв такъв момент и не знам дали е имал от тук нататък. Аз даже на, на най, дум прогнозата ми, където съм е казвал и преди, тя е доста така екстравага, смисъл, екстремна, много хора няма са съгласни, значи ме ми се струва, че вървим яко към един такъв нов видеогейм краш, какъвто има 83-та, защото тогава Основната, за тия хора, които не знаят, основната причина да се случи с такъв краш е, че в един момент имаше много, много, много хора, които правят много, много игри, които всичките са с карата да си антипатичен към игрите. Просто защото всички са някакви, едно и също копи Да, а... А, сега гейминг гейминга като цяло е много по Да. Всяка баба на улицата играва или така е, но пак могат да доведат до антипатия у хората. В смисъл да апатия. В смисъл просто да, да знаеш, че ти... А... За какво да дам 70 евро за новата игра, сега като тя е като старата и за какво да направят това и това? В смисъл, а... не, може би много е трудно да си го представиш по абсолютно същия начин. Но искам да си представиш едно нещо. Първо представи си един Steam. Steam, ако тръгнеш да му образваш игрите в каталога, тя това, това е, това е до някаква степен е на PC. У... Няма... Да, това е един от питфолиите на PC също е, че Uh, когато няма uh, къде, като е безкрайна каталога, ти просто в един момент такъв, ти си имаш два часа вечерта да играеш нещо ти бразваш, и ти браузър. Ти така, търсиш хай профайл играта. Смисъл, да. аз ако трябва да седна в момента да, да, Точно това, което казваш, ако трябва да седна в момента да ровя с един каталог, било то на Steam или а, сайтове за ключове в Steam и така, без значение, просто решил да си купиш нещо, защото да. а, вече някак си, аз смятам, че пирас са за... Нали в смисъл, да, сега още хората се за мундичката, ама да. Yeah. Така или е, иначе хората почнаха да си купуват масови игри, аз също си купувам игри. Mm -hmm. и ако, ако просто искам да си купя нещо, което... Аме, нещо различно да играя, нали? какво има? Имам един леер отгоре, който са хай профайл от тръбава и заглавата, които нали, всеки ги знае, дето най-вероятно съм ги играл вече. Mm -hmm. и, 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 всъщност ти можеш да загубиш една цяла вечер в скролване и браузване на игра, нека е нещо да не играеш. Ето аз в момента поради... А, да ли, защото тук е моята работа, трябва да бенчмаркам, да тествам и така нататък. А, отделил съм си 2 терабайта SSD, на което съм инсталирал близо 30 игри. И може би съм изиграл 2 или 3 от тях. И, и, и има, измежду тях има игри, които actually бих играл, но самия факт, че... Абе, играем се нещо по-различно. И може би до, до, за това Forspoken до някаква степен ми харесва, защото колкото и да е от всичко по-малко, колкото и да е празен от творения свят и така нататък, има нещо в геймплея, което ми кликва, защото има малко от Devil May Cry, има малко от, а, от Elder Ring дори, нали, да, бързо, смисъл, има някакви такива елементи, които са добре направени на фона на, на лошо направените елементи. И също това, което искам да кажа е, че е много трудно да се намериш в момента играта, която ти се играе. Да. Това има е много да... пренасъщане и всичките приличат на другите. И, и това, това, искам да кажа, представете си, че ще стигнеш, защото този момент според мен идва, че ще стигнем един момент, където ще си пуснеш 20 triple игри, тия, които си ти на топ-леера на Steam или където иде, и всичките ще разочароват. Тогава ще, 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 решиш ли да, да, пуснеш следващия път игра или ще прочетеш една книга и ще гледаш някакъв филм? Не, че там не е същото, но ще решиш а... да направиш нещо друго. Малко ще ти убие кефа такова. Виж, в един момент, че си явнаеш, какво ще играе игри по-малко, по-рядко в живота. Си мисля, ти така не че си геймър, тебе са да са арбита, Е, ти си, да, да, си ги да, ще постоява, Но... не... Ама, не, те, не... да, да, ти си ги даш постоянно. Но много по-нарядко ти е на кеф да седнеш да играеш нещо. И мисля, че до, до, това ще се стигне в един момент, където хората просто ще си минат на някаква друга вълна, на някакъв друг медиум. Не, така, от... е възможността. да в момента а си мисля, че има някакво корена сища. Мен това, което ме притеснява, по-рано говорихме за... Ти казал за да реалистичните графики и така. А новия Unreal Engine, като излезе, им също че всички игри ще изглеждат по един и същи начин. всички oh, so, so, са oh, супер фотореалистични. Съгласен с това нещо, защото те, да, вярно показват някакви демонстрации с някакви гори, там, пустини и така нататък. Това далеч не е само това. Не, големите заглавия си мисля, че... Защото всъщност като пуснеш на PlayStation, пуснеш The Last of Us, а пуснеш... Uh, примерно Days Gone и пуснеш дори Ghost of Tsushima, да и въпреки че са в що го е различни сетинги, пак визуално изглеждат. Косте не съм го играл, честно казвам, не мога да коментирам там, но най-вероятно Art Direction да е почти, почти един и същ. И... На, на мен сега беше малко, на мен това не беше малко антипатично. Ради между другото, да ти кажа, а, има, има едно нещо, което хората също не го осъзнават, че колкото по-голяма е една игра, нали, като отворен свят, като асети, като персонажи и така, толкова по-трудно е тя да бъде с фотореалистична графика. Защото ти, трябва... ти имаш. Чакай, тук е камерата. Ти имаш ей толкова ресурси. И тези ресурси трябва да ги пръснеш и с околна среда, персонажи, да. геймплейни механики, дървета, всичко. И колкото по-голям ти е отворен света, ти толкова трябва да намалиш от общия ресурс, който ползваш за конкретния асет. Докато е една игра, която сега в момента пълно може да бъде супер хайпер реалистична. Представи се същия този комплект от асети, които разполага, ако ги пръснем в една затворена седа, колко по-добре може да изглежда всеки член асет Да, за да, да. това е. много хора да казват, има да, но виж сега примерно а, Rise Sun of Rome, виж колко е стара, колко добре изглежда. Бе да, обаче тя е три коридора тази игра. Да, те да, са в да, да. Ти, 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 не може да мръднеш на 3 см от, от пътеката на която си. И Първен мен ще го надживеем, то ме смисъл ще, ще го поправят, защото то в е един момент не знаеш, само преди няколко години президенти Иво слагаха се отваряха по 15 минути, за да може за да може да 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 да, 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 ниво. Така че си беше джаз от чара на Да, да, да. да. Сега в момента като можеш да профучиш през вратата, някакси. Да. Ще в един момент просто ще направя сам, самия ти рам да му ти зарежда дори всичките хай профайл, си, с 4 графики, не знам си си на някакви миниани там и така нататък. Просто ще може всичко да се случва наведнъж, но е, то по-скоро е дали гейминга ще няма да се измори до този момент и ще няма да тръгне в някаква друга посока. Те трендове винаги е имало всъщност за хора. То е да, едно такова. Въпросът е, че ние като тръгнем по един тренд, ние не тръгваме в друга посока. Първо, най сега на скоро, като правих такъв research за първата Nintendo, интернок... не първата Nintendo, козова ми днес, специално такъв документален филм, трябва дето едно от първите неща, където ми направиха интерес, дето никога не съм се замислил, че реално геймпада, който е сегашният модел, на който използваме ние контролери, където имаш, нали, само че там е една плочка, нали, правоъгълна. Да. Uh, идва от uh, това, че всичко преди това е било с джойстика, всичко е тайно, mm -hmm. от колика вижен, не знам си какво си. В един момент тея от лимитация, пакто всичко в гейминг явно се движи от към лимитация, върти, деферентиво, А, от техния точка, че uh, било едно парче пластмаса, лесно за направя механизъм, отколкото да ти фаня ти направи някакви кликащи аналоги, е такъв uh, стик и други неща, е било yeah. по-лесно за изработка, по-... От винаги лимитацията, винаги като си ограничен, това би негативност, нали? Да, и да, е, виж и за Metal Gear си говорихме, че така се родил Стелджан, да явно трябва да сме лимитирани, да, да, да. да родим нещо ново. Сега е точно обратното, нали, да е супер, да, ще кара да е, реално може да правим абсолютно всичко. И пак, пак сме лимитирани и не можем, заради това, че някоя корпорация е решила да милкова някакъв продукт, който е на 15 години. Аз няма да влизам в супер конспиративни теми, обаче замислили сте се, ако дори инди игрите се правят от големите корпорации. В смисъл, без да знаете. Примерно, ти си мислиш, че са двама човека в гараж, има всъщност Microsoft е разделил един екип на 500 човека по двама човека и са тръгнали да правят игри, които да могат да ми Е, те тогава пак ги... Си... пак ги правят двама човека. Да, не, да, но ще са, ще са, по план на Microsoft и ще ти ги пускат само на Microsoft и в инди категорията и няма да чуеш за други Инди. И okay, това. по този начин ще запълнат. But... Правим монопол, разреши. Събираш всичките пари, ти ги събираш, не ги събира някой друг. Не даваш поле за изява на никой. Това в момента. Не е в последно и Microsoft и Sony доста инвестират в инди uh, студията. Ако сте гледали тия State of play, uh, тия в които ги пускат, винаги да си си направи впечатление, понеже преди няколко години нямаше. Сега вече си се правят отделни епизоди, като изцяло инди студия представят и си, дяло си отбират си разни идеи си ги финансират. Като това, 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 което казваш, Аз... по мен изобщо е не е конспирация. Да, бе, да, в крайна сметка, какво значи ли има кой, кой ти задава, кой ти през едното е поръчко, в смисъл, едното е поръчко, от другото. Е, да, пък трябва пак да пиваш с е, Джуи, е, в е, някакъв Не, Не, Инди, това ли искаш? Да, абсолютно, защото тя идеята не е твоя. Ти дошъл и е ти е казал да ми игра за пират. Ти, ти трябва да правиш игра за пират. А ти случая, това, по говорихме за този процес, където не е толкова романтичен, Никсон е бил геймтестър в компания и той също може да каже на зрителите, където просто си фантазира, че това е перфектна роля в книгата. Това е аз също не преди година, това е добра работа, ако искате да влезете в индустрията, понеже аз в момента се с софтуерно тестване, но години от години не те съм, нали, игри. Защото представете си, от 9 но до 5 е... да играеш едно ниво, разреши в смисъл. се. Да, което е, да е... възможно най чупал от Twitch, трябва да го опишеш всичките проблеми. Да, да, но е интересно, особено ако отидете в някакво голямо студио, а, дали, за престижа по него, готино, защото аз съм работил по много известни проекти, сега няма да и казвам имената, които все още ми има в кредитите. Което е яко. Това най силно въпреки, че съм бил едва ли на дъното там. Нали? Да, да. Е, то примерно и колега, който е носил сандвич там на хората, пак мога да го има в кредитите. Той също ще бъде Но това е яко, защото буквално съм виждал хора да цъкат грип, по които съм работил аз в метрото. И сега е, аз работя тук ме тук. И, а, да. И да, в смисъл специално за QA, нали няма да задълбавам, но ако, ако има хора, които се интересуват, ние по принцип планираме да направим да някакъв такъв епизод в нашия подкаст. Да, трябва да намерим още някакви специално за те се игри, понеже аз имам доста опит в това. И интересно направи, трябва да в индустрията, нали, ако по принцип, те са е непълно игри, във да не е работа, но както споменах е добър начин да влезете в индустрията, ако искате след това да се занимавате нали с някакъв вид девелопмент, гейм дизайн, нали каквото и да е съвзорно в гейм студио, ако искате да го правите, -цяло, да, няма да се за QS. Не, то всичките такива. Yeah. И във всичките ти работи, ние по-рано, вванката, ако не гледа, здрасти вванка, не съм искал никакъв случай че да, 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 да чекна така темата, че не нали, е някакво супер дестопично да, да го правиш това нещо като, като, като работа, но просто а, хората трябва да имат някаква реалистична представа, че нали, не пет човека си правят пешен проект, ами реално трябва първо да направите да, за някакви други хора първо. В публишера идва и ти казва, искам така играта, защото това е тренд, и ти трябва да направиш две-три такива, че си събереш пари, дори като студио да си направите вашия си проект. И като и, каза за да. банката, аз мога да се опитам да го поканя, но той няма да може да говори за нищо. ще видим, да, той сигурно, той и аз това си мисля. Я, я, аз му бях писал, но реално мен ми е неудобно да го питам някакви неща за последния му проект, защото той реално е лид дизайнерът Той негов, негов, на него, него е проекта, де факто, който в момента излезне. Това че Алф знам за края игра говорите между това. Аз също не се спорвам точка не сказвам, че е Студиото е Хемимонт, Games Bulgaria, а играта се казваше, сега в момента ми избяга беше. Те мисля, че на скоро пуснаха, че е влязла в Steam и какво беше още? Тревър, какво бяха пуснан? Да. Но през всяко положение, нали, много сърна да си поговорим и ти най-вероятно сърна да си поговориш с него, без да за, зачекваме тази игра. И, защото нали, то корпоративно, корпоративно е, да, той не може да, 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 да говори да нали. за него. Се едно да ме питаш аз с кои работя да, цени на някъде. Но като цяло смисъл интересно ще е такъв епизод, ако може да се направи. Иначе не ще върваш, че да ви казвам които си мисля. А да, дни и носи Говорим, че фикса да се опитаме да, прогнозираме на къде е следващия хардвер. т.е. в конзолите по-свързано, че всяко поколение тръгва в своя си посока. Пис горе долу си върви по стандартна траектория, но примерно ти как виждаш следващата поколение конзоли да се случи? Защото всичко върви към клауд, явно. Мисля, че ще ли с клауда си повлияни от разговора с Янко? Не, не, не. Защото той е на тук. Клауд човек... А, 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 Спомняш ли си он, онлайф? И да, и се спомням. Това беше преди хиляда години. Аз в момента имам тази конзола и ти, а знаеш, че като не може да се ползва в момента, става в форма, с която е да ползван за door-stop-a. Или, да десет като ти се отваря вратата на неса Тряскар. Аз да? лично не мисля, че бъдещето, поне обозивото бъдеще, че е в Клауд Гейминг, ще ти кажа защо. Защото а, видяхме какво случи с стадия. Може би продукт, който изпревали времето си в това отношение. А, отделно виждаме, че Nvidia продължава да се поддържат GeForce на мисля, че се казва услугата, която а, същ... каква е идеята, ти ползваш техни клауд с техния хардвер и си плащаш за дедикейтнат, машина, например, с RTX 3080, или каквото и да е. И идеята е следната, че ти вкъщи можеш да имаш, да имаш някакъв супер слаб хардвер и напълно достатъчно да, да имаш машина, която общо взето да може са конекти към интернет, а, да имаш достатъчно добър интернет, съответно да играеш. Обаче yeah. виждаме, че хората все още предпочитат. А, в смисъл, сега може би ще давам малко по-назад. Сгубянето на един компютър не е сам. Не е като конзолата. В смисъл такъв, че конзолата я купуваш, я е от телевизора и от нататък тя е изобщо не Да, тя е and плей. Точно така, докато а, сгубянето на един компютър за за много хора, нали, не за всички, защото има и много хора, които са приема наши клиенти, обаждат да си искам компютър, ще играе или какво си е толкова пари, загубете ми, взима го и го слага долу под бюрото и толкова Но за един си аз го губянето на компютър винаги е един експеринс. А, да си избереш правилните части, нали, според бюджета, с който разполагаш. да си го изб... Как да да си го направиш в, в, цвета, в който искаш, с би осветлението, с което искаш, така нали? Сега за много хора това са глупости. Аз съм съгласен на никой не го налага мнението, че трябва компютъра да има е RGB или трябва да изглежда по някакъв начин, но а, аз виждам какво случва в нашия Discord, където са събрали общо дето само ентусиасти. И виждам как а, за все повече и повече хора и в а, PC Master и с форумите и така нататък. И това, това, нещо има значение. Какъв сега ще ти е кутията? Как ще подбереш? Ето аз сега примерно в момента съм се взимал бяла кутия, хардуера ми вътре целият черен, сложил с бели кабели, иска да ми контрастира и така нататък. Тоест... За много хора писането не е само нещо, на което ти сядаш да играеш и игра да гледаш. Да, а то си, то си едва ли не е част от интериора, както може да ти е дивана, както може да ти е латеверта. Да. И не мисля, че хората са готови да се откажат от, от... целият този за да могат, примерно, да сложат едно, и такова, тук, едно и такова устройство някъде и да се закачат мишките, които разблотват тук на единия море. Да. Това не го виждам да се случи. Дори. А, uh, тия хора по-скоро биха си купили конзола до някаква степен, отколкото нещо такова, поне на този етап. Да, може за да 10 години, са 20 или там, whatever, може да се стигне до това. Mm -hmm. Де за етап не мисля, че това е бъдещето на гейминга, а uh, мисля, че от страна на хардуера те първа има какво още да виждаме, защото много хора казват, ама те сега процесорите сляха на 3 нанометра, ама колко по-малки ще станат, пато няма как. Напротив, има много... ще станат със сигурност и то... <laughs> И то другото, което е, че тренда на по целия свят в момента е да се движим към а, малко дестопично, а пак обаче, ако някой е обикалал из Европа и нала да, надясно, вижда, че а, пространството става като валута. В един момент ние се стесняваме, ние почваме да ставаме като в Хонконг да живеем в котийки. И в един момент просто така се случва, че то самия хардвер може да тръгне в тази посока и клауд да бъде енфорснат едва ли не. Е, не защото да, го искаш, а но... просто защото трябва да приоритизираш място. Но, е, и виждаме, че мобилният гейминг не убива PC гейминга. Те се вървят заедно ръка. Те кака? си върят, но... Те имат тема, да, те имат друга по-скоро. Там е по-скоро такъв. А... Докато транзитен гейминг, докато да, правиш да, да, е, да. в туалетната да, или там, да. Да, като пътуваш някакъв. Но, но да, за клауда специално първият атент, който беше тия онлайн на времето глупости, тогава не се получи, защото западноевропейските интернети бяха абсолютен гъс, докато при нас все още беше окей. Okay. тогава ти като най-основният ти финансист не можеш да го милквиш за пари, за да му проведеш нещо такова, не се получи. Сега в момента почват да правят нови опити, защото вече има файбер оптики там в Англия. Ето, да. какъв беше интернет, който може да, да ползва някакви сега, наскоро гледах някакво клип, че някой беше споделил в нашия дискорд, мисля, че или някъде друга ще излъжа. Реално как може да стигнеш примерно 200 плюс хиляди бори и е филма за една секунда. Смята се какви скоро да с... Смисъл, тук, не говорим за гигабита, да, за да. някакви там и петабити и някакви. Да, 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 ще... от... чисто физически чисто... все още няма как да. Да, да разбира да, се. Т... Така че, да, може би тогава ще бъде това нещо, което скоро се тези интерета, знаете, между другото, че в дадени период скачат. Нали, примерно преди беше... А, нали, няма да, да се връщам назад до да и така нататък, където ти вземаш телефона и така нататък, но в един момент а, масови беше 5 мегабита, 10 мегабита, 20, 30, 50, после масовката стана 100, сега масовката вече yeah. отива на към 300, 500 гигабит и така нататък. Така че за един период от 10 години интерета скачат доста. И, и да, може би, когато са достатъчно бързи, Нали? Може и да се случи това нещо, да стримваме от <сък> игри и грид, така нататък. Но аз трябва да казвам нещо друго. Много хора бяха така Doomsday на случайни, когато видяха, че с а, uh, примерно Nvidia RTX 300 серия и AMD Radeon 6000 серия, че картите бяха много големи, много горещи, едва можеха да ги охладят, консумираха някакви супер зверски консумираха. Прямо говоря за картите, които дърпаха 500-600 вата ток и така нататък. Което е абсурдно, но виждаме, че в перформанса и видео успяха да направят един много голям скок, който, да, картите отново са огромни. В смисъл, даже днеска имаше една снимка в Дискорда, а, едно бебе и до него сложена една видеокарта, 490 90-те тя беше колкото бебето, брат се буквално, без да преувеличавам, Но виждаме, че рязко успяха да, да намалят температурите, успяха да намалят консумациите. А, и също за да изкарат повече перформанс, защото ако ти си изкарал примерно 390 ниво на перформанс при 450 вата, сега при същите 450 вата има 490 ниво на перформанс, mm -hmm. което е дабл. Тоест, не е проблема в, в, в чисто технологично, че не мога да го направят и така нататък. Просто нещата трябва да случват по-етапно. И аз смятам, че хардвера има на къде да става още все по-мощен и по-мощен, дали има нужда. Това вече ще видим. То, то ще се случва така или иначе. То не е свързано с игрите, нали, знаеш. То е, те просто с, през годините се са, са удвоява прогреса на хардуера, даже да не се отвояваме Но... от петориала. Има го и друго момента с края на една ера в конзолите. Значи. А, вече както да определим, това може би последната година на PlayStation 4, в която че, за, и, мисля, че до година вече ще бъде дано, да нови. има нещо, я не. Еми, крайно време. Да, но то и... си преполови живота PlayStation 5. И... Да, да, да. Време му е всъщност. някои игри да изкарат по-така. Точно, казахте лъга. Всъщност е това, което а, ние го виждаме в момента, виждаме The Last of Us, виждаме Dead Space, виждаме а, Resident Evil 4, виждаме а, всичко ново, което и за Сега видяхме изискванията и на, на Starfield и така нататък. Хората трябва да разберат, че а, них съм дори ти, нали, с 1070, ще стане много по-трудно. В смисъл такъв видеокарта с 8 гигабайта вирам вече няма да са много, много. Да, да, със сигурност това си е вреда на нещата. Нали? И когато свърши тази ера на PlayStation 4, игрите ще започнат рязко да изискват по-сериозен екран. Със сигурност, да. Да. Просто трябва да вземат да дръпнат шалтера вече, защото. Ще... А, Сега той е някой ще каже, ама ти искаш нали, хората да смеят хардвер, защото с това се занимаваш. Абе, окей, смисъл. А, хората винаги смеят хардвер. Така е, да, да не, то, то, не зависи от, то не зависи от теб. А, то, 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 то е, тя технологията си се развива хардвер, но въпросът е да, да. кой ще го смисъл. И, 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 и. Идеята е следната, че а, много от сегашните геймери не са живяли в предишното поколение и не знаят какво е а, рязко буквално в рамките на една година компютърът ти е вече да, да, не става. Да. Yeah. Да. в смисъл, това не че да става. Аз имайте предвид, че винаги, когато говоря така по този начин, аз говоря за, за елитисти. В смисъл, говоря за 4K Ultra Settings. Да. Yeah. А, сега, защото винаги много хора забравят, че всъщност в а, по опциите с настройки можеш да влезеш да свалиш от хай на медиум, нали, можеш да намалиш текстурите да са. Нали? Не е само една настройка, настойка от хай медиум там и така нататък. Ами, може да дръпнеш текстурите надолу, да бутнеш примерно физиките нагоре, да дръпнеш примерно ефектите надолу, да бутнеш сенките надолу. Това е, то е, то е малко като да, и мастеринг да. на DJ или Pult's Да, score. Не си го сетнеш по изпирай си пак има. А нещо, което понявано е да отварям сеттингите на играта. Да, да, да. да. Да, казах, подкарам се още новите, но винаги трябва да чу въркане по сетинг. На мене, на мене ми е мръдни на лаво и надясно, докато това в средата да стане yeah. за след фона. Да, това ви не е ли не ли бил да. на PlayStation 5, както в момента имат фиделици uh, или там коалици мулти перформанс. Да, а това, това, това. това пък за PlayStation 5 е uh, супер странно. Това е голяма гамма. Новата мощна козола. Обаче не може да имаш едновременно яки графики и 60 кара всеку. Е, да, те да, в начало, че, в обещаха 4K 120 FPS. Кажи mm -hmm. ми една която поддържа. Да не говорим, че при конзолата 4K не е 4K. Защото доста често е обскелната на Чикарбор. Което означава, че тя се ренди на по ниска резолюция с обскел до 4K. Лошото е, че това нещо го виждаме и при компютрите вече с FSR и DLSS, защото това са yeah. технологии, именно които ти а, реално ти рендят играта на по ниска резолюция. И ти обскелват, и ти реконструктват изображението, за да ти изглежда окей. Няма нищо лошо в това като цяло. И е добре дошло и за хората с по-слаб хардвер. Проблема ми на мен е, че рекламират новия хардвер с тези технологии. И аз затова казвам, че те в момента не продават хардвер. Те продават софтуер. Опакован в хардвер. И не знам дали просто. дали ще продължат нататък с това. Или всъщност ще се върват паралелно. По-скоро ще се върват паралелно нещата, защото всички го правят вече. Но не, не мисля, че клауд Gaming, ако трябва да се върнем в а, такова yeah. ]та, че Cloud Gaming е близкото бъдеще на гейм. А, а добре, а не мислиш ли, че първо, ако е това нещо се случва, където те реално. Първо, хардвера продължава да се развива с резки темпове и те трябва да сменят генерациите на конзолите доста по начесто а, защото в момента не ги оползотворят, но примерно да речем, че тръгнат и хардуера просто ги притиска да тръгнат по-напред в нещата, е, че в един момент хората ще получат и апати от това да трябва да си купуват нова конзола, което не се е мил. Това, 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 го има при компютър джита в момента, защото сигурен съм, да. Все sí, по-често хората казват, те, те всяка година валят хора, аз го не мога да да гледам. Сега никой не те кара да гледаш, защото което е кара да излезе един път на две години. Не, сега, да, нали, Говоря за видеокарти основно. А, но и, Виж сега, хората правят една основна грешка, която е абсолютно финансова. И аз го разбирам това нещо, защото а, никой не може... Не, че никой. Много малко хора могат да изкарат прием 4 за ултра хайен видеокарта. Обаче те какво правят? Масово, примерно сега, той, той предпочита да си купи новото, което е ниския клас. На същата цена, която може да си купи, примерно, дори в момента, защото в момента сме в един Uh, Mid range, в който все още се продават старите, не видя 300 серия видеокарти, вече почва да, нали, да, има и 400 серия. И хората доста често, а, сега, като пуснат, тъй като все още нямаме най-низкия клас Nvidia, нали, сегашните са по-изгодни, т.е. в момента е по-изгодно да си купиш 470, отколкото 380, защото те на същата цена има повече перформанс, но, но какво ще стане? Ще пуснат най-низкия клас карти и хората ще бързат да си купят тях, които а, защо най-низки клас карти са лоши? Хубави са, защото са ефтини. Но са лоши, защото излизат съмнително късно. Не случайно компаниите винаги пускат хайенд продуктите. Защото 490 за миналата година, октомври. Вече на половин година, на редет са вика. Още нямаме 460, още нямаме 450. Нямаме ни са клас. Тоест, те излизат в почти в средата на живота на това поколение. И на хората им се вижда, че веднага вече те приемат хората утре ще видят 50-90 и ще кажат, ма аз сега си купих 40-50, то сега излезе 50-та серия. Mm -hmm. те, те, не правят сметката, че тя ще излезе на нали, ниска клас, ще излезе след една година. Те виждат, че новия джен е тук вече. Без значение, че ниска клас. И какво правят? Купуват си нисък клас карти и реално по този начин се ограничават и имат нуждата да обгредват постоянно. Нали? Говоря за, за, хората, които искат много, но нямат възможност. Нали? който yeah. има възможност, ще си купи хайенда. Това е ясно. А, но това, което се опитвам да обясня по някакъв много странен начин за мен е в момента, че излиза много по-изгодно да си купиш малко по-високо клас хардуер и да не бързаш да апгрейдваш веднага, като излезе новия хардуер. Отколкото винаги да купуваш ниския клас и да нямаш търпение да апгрейтнеш, защото ниския клас се излиза почти обсолит. В смисъл, да. да има около година живот. Това да е... трябва веднъж просто да... Не, то не е веднъж мъчно, нали, да, да изчакаш малко да събереш повече пари да и да влезнеш на правилния момент. Не да. Там се създава тази иллюзия, че хората трябва да сменят постоянно. Нали? което е, ние сме ентусиасти. Ние като ентусиасти сме идиоти, защото аз за последните две години смених много нещо. Няма Няма значение. Но. Хората, нормалните хора не го правят това нещо. И ако те примерно се разпределят правилно бюджета в правилния момент за компю... с закупуване на компютъра. Могат да изхарят доста по-дълго време с тази конфигурация и после да правят минимални апгрейти, които евентуално да издържат. Въпросът е, че е хубаво да се включиш в началото, когато излезе новия джин, за да можеш ти да имаш по-голяма longevity на този хардвер. Лошо да бе че в началото излезе за хайен. Тоест ти трябва да дадеш една сума пари в началото, защото ако ти си купил хората, които си купят. А е 40 нещо, не, защото тя е наистина идиотска, идиотска скъпа кара. Но при ако си купят 40-70 Ti или 40-80, да кажа, защото това е високия скайп всъщност. А, те няма да изпитат нуждата веднага да скочат на 50-80. Говоря за нужда, защото меряка е друго нещо. Меряка се, <съкък> меряка <съкък> нуждата са. <сък> да. И спокойно могат да, изкарат с, с, с тази карта, тъй като тя има повече вирам, което, нали, защото аз това, което наблюдавам в момента е, че 16 GB VRAM е новата мета. 8. Вече видеокарта с 8 RAM просто на, на нищо над Full HD. Не, че не върви. То върви, ето, както и Никсън сам казва, че играе с 1070. Играеш, на каква се играеш, Никсън? На Full HD, но с като ги вързам на телевизора, който ме е Там си падат нещата, да. Е, да, да, да. Та въпросът е, че... Това по кадри... И не, не игра на фей. Абсолютно. Абсолютно. А, хората си мислят, че когато си купят нов хардвер, по дефолт новия хардвер им гарантира ултра настройки и супер високи FPS. Това не е така. А, за съжаление, нали? Защото а, няма как ти да. Смисъл такъв. Ако беше така, нямаше да има по-висок хардвер. И той нямаше да има по-висока цена. И аз това се опитвам да обясня също, че а, това е проблема хората искаме много, не искаме да правим компромиси, ама ако може да не даваме много пари, защото да така. И въпреки във всичко, пазарът беше много извратен последните две години. Имаше нали, шортиджи, Covid и така нататък, цените бяха безбожни. Но сега в момента цените на хардуера да са супер окей. На фона на това, което. Нали, ако сметнем инфлацията все пак, защото някой като, като каже, примерно, матя GTX 980 тя беше 1000 лева преди като излезе нали, на лаунч, а пък сега, примерно, 480, то е 3000 лева. Да бе, окей, ама нали, имаш инфлация и така нататък. Да бе, те хората не го разберат това. До... Но... Сега тази инфлация не е двойна, нали, смисъл, няма как да ти стане от 1000 да ти стане на 3000, нали, по-скоро да стане към 1400-1500, нали? но, но те се променят и, и цените на, на които искат производителите са по-високи. Така че нещата са по-комплексни, но а ако човек седне и се направи едно получване за игрите, които той играе, резолюцията, която той играе, с бюджета, който той има, може да се сгуби нещо доста прилично в момента, което до преди две години не можеше да се сгуби за тия пари. Дали, т.е. Да. в момента имаш, да кажем, 2500 лева за компютър, дали, което, ако погледнем заплата на българина, тя не е 2500 лева, като да го погледнем, т.е. Да. На, на масовия българин, той не може да се купи с една заплата един компютър, но той няма да купува всеки месец компютър всъщност. Да, да. Така че в момента за около 2500 лева можеш да купиш доста по-добра машина, актуална, отколкото можеш да си купиш миналата година в това време. Нали? Тоест цените доста са нормализирани. то да, да. това със сигурност винаги е било така. Аз мисля, че винаги бери, падат рязко също цените на следващото такова. Да, но в случая не беше, защото излезе по-новото и старото падна, защото ние виждаме, че има в момента по-нови, които са по-изгодни от, от старите. Mm -hmm. Просто проблема беше там, че имаше много такива ситуации. Нали? Пак казвам, чортечи, че кови... Коми да, да, не, то виж ти по-рано каза как е бил обявен PlayStation 5, пък по-излезна. Те ако го бяха пуснали на това, което го бяха обявили и после ги беше фанал COVID, да се чака са фалирали, защото всеки знае, че конзоли се правят на загуба хардвера го пускат на загуба и чакат да продадат софтуер. Обаче, ако, бяха се престарали малко с хардвера, чакат да дъхат. Аз затова си мисля, че а, този джент конзоли няма да е толкова дълъг, колкото. Тоест, не знам дали забелязвате, живота на PlayStation 3 беше по-купено по-дълъг, отколкото на 4. Да не сега да ни казваме, че трябва вече от 7 години, мисля, че горе да е. Да, но аз това не мисля, че. Но... Да, не мисля, че петицата ще издържи толкова време. Аз със сигурност следващия джен няма да такова, няма направи грешката да бъда early adopter или да си купа една. Мисля, няма, няма, никакъв смисъл според мен вече. Те просто, това, когато вече научиш процеса на работа, как отнема известно време да, да, тръгне цялото нещо, няма никакъв смисъл да, да се хвърлиш на сгоета. Але, сега, то е малко и такова, те, сега едно ти говоря, друго е като я е. нямаш. Защото такъв почва да те сърби, нали? Да, бе, той и аз нямаше да сме да и така нататък. Де, да, да. Но, а, да. Просто, как да ти кажа, има го то, всеки, всеки, иска. В смисъл, те, те, те компаниите това експлойтват, че всеки иска, бутат ти постоянно реклами, бутат ти нови трейлери, нови, показват ти сравнения как твой компютър сега ще бута с 30 FPS, пък нове ще бута с 300 и ти си викаш, аз съм най-големият тапанар, нали? Да, винаги може да е по-скъпо да си купиш един компютър, но хората трябва да се знаят, че ти когато купиш конзола, ти купуваш нещо, на което ще играеш игри, евентуално да отсъкнеш някакви филми. Да. Докато като си купиш компютър, ти можеш да вадиш хляба с О, да, то за всичко зависи ами и цяло зависи какво ще правиш. В смисъл, това си е от до. Защото, нали, то просто трябва да знаеш какви, са другите активите, да които ще правиш на не цялото нещо. Аз съм сега в на кора, които могат да просто се цъкнат на, на медиум настройки, да не ги изобщо без да знаят с е FPS играят, просто сядат и играят. Yeah. Че е конзолен експеринс, който е, защото но yeah. много хора компютър го правят. А, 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 в момента с компютърите масово клапетата какво правят? Да купува си нов компютър, пуска рандом игра и първата му работа е той да види за какъв му е FPS. Да Разбираш и да ходи на да FPS с другите и да каже, абе на комшията компютър е същия като моя, обаче аз имам 5 FPS по-малко. Са yeah. това идиотско като цяло. И тя се къде. Конзола, жите го няма този проблем, но пък то, това е друга аудиторията също. То е едното, ако би иско повече вече любов към а, те финните детайли, другото е по-скоро аз би го определил като любов към конкретен софтуер, в Абе, едно време конзолите бяха определяше ги ексклюзивността на ирт. После тази ексклюзивност стана форсната до някаква степен и хората не го харесват това. Форсване, но а, някак си имаше точно златната PS3 Xbox с тези имаха ексклюзиви и другите имаха ексклюзиви. Сега всичко излиза на компютър, човек. Що си купиш PlayStation 5 и Xbox Series X и компютър, като можеш просто да си купиш компютър? Или ако първо си хлапе, защо просто да не си купиш конзолата, къде не да не се занимаваш друг? Да не си. Защото има го и момента, където ние но от нас знаем откъде е тръгнал тази страст по писита в някакъв шичи, заради това, че сме закърмени с зали, с то целият експириенс, с one-party, с неща. Докато това сега гледаш лапетата, аз винаги съм си мислил кое е по-маркетинг а, инфлуенс. А, то сега може би има повече. Компютъра не може, това е по-хубаво да го запазим за друг разговор, къде да си говоря специално. Да, зната, да не знам, си говоря с баба, защото конзолът е цяла голяма. Да, да, да тота да може това... много, много да го, го... Да, да. да. се все да. да. но просто самия бранд. И как гледаш Маш в Чемпионската лига, отзад пише PlayStation на банда. Не пише Ери, uh, коя си видеокарта, Ери, си, що си там, така към, да. Към, да, към, да И лапетата, а, това е лесното, взимам го е тук, нищо друго няма. Пракълзва към диска и тръгва и работи и така. Къска. Ма, нека как продължим. Нека продължим този разговор в един дебат, такъв дет му си направим. О, разбира се, аз е. с Защото Без... ние сме горе-долу на... В смисъл, горе-долу направихме 2 часа. Ако искате, няма да ви задържам повече, защото аз... Да, бълз... да, 2 часа 2, е половина. 2 часа Да. Ами добре, да, те... аз гледам по записа, по продължение. на да. за записа. аз гледам, че после не се преливат темите в другата тема и викам да спрем тук. Да, да аз предлагам да приключваме също, да. да, да, пак много а, да, споча, че, да се да се прозявам и да не искам да се форсвам, и тук и тук да. Аз тя да мисля. Ще... Супер, супер, як разговор стана, аз много съм доволен. Да, Нищата... това При то, нас то, ще, ще закриеш ли по някакъв начин сега, или? Е ами... Това беше всичко от нас. Лайк, <laughs> субскайб, like, другия път повече. Благодаря много на моите гости в Digital Drifter, със сигурност ще повторим. Най-вероятно дали ще е тук, може при тях, не знам, ще видим, но Uh, следвайте ни в социалните мрежи, последвайте ги и тях. Uh, в Facebook, в Туич, uh, Twitch, казахте, че не сте в YouTube, uh, в Spotify, защото начал да слушате един подкаст в ежедневието е именно Spotify. Да. аз между другото също сега смятам и те да почвам да ги качвам там, така че... Защото усетих, че аз също слушам подкасти в Spotify много повече от да, хубаво, защото просто много хора от нас али, работят, не е задължително гледат видеофида и е хубаво на фон да имат нещо да слушат. И така, това е голяма част от аудиторията. Дискорд имате ли за хората? Имаме, да, на Айо. И Digital тогава? Drifters. Всичко ни е Digital Drifters, може да влезете в канала, там кача, имаме всякакви линкове. Не. Иначе благодаря много за поканата, също това ни беше първото от о, гост с части. Бяхме така вижте, Супер яко. Супер, Супер. се радвам да повторим.